14. Ти може да си роден сред ярките светлини на Ла. А. Но тук, сред пустинята, ще откриеш кой си наистина, колко струваш. Струваш. Добре. Достатъчно. Достатъчно. Оливия съчувстваше на режисьорите. Не би имала и най-малка представа какво да каже на актриса, която забатачва репликите си, с изключение на «Не бихте ли могли да го направите?» По-добре. Но този режисьор като че ли не можеше да каже и това. Той погледна немощно към Алфонсо, който се навърташе наоколо в някакво неясно качество, отвори уста, сякаш да заговори, затвори я и рече. Хеме. Оливия замислено гледаше режисьора. Името му бе Николас Кронкайт. Нямаше информация да е правил някакви филми с изключение на режисурата на няколко учебни музикални видеоклипа в университета на Малибу. Защо е бил избран точно той? Добре, властно се намеси Алфонсо. Хайде, малката, да започнем от начало. Сценарият, написан от Травис Бранкато, беше, меко казано, тревожен. Под заглавието «Границите на Аризона» се криеше история за холивудски красавец, кинозвезда, който разбира, че Холивуд е лишен от смисъл и забягва в пустинята, където се влюбва в момиче от племето Навахо и открива щастието и удовлетворението в изработването на рисувани кабинки за лифтове. Докато Кимбърли, която чрез тъмната перука с плитки правеше всичко възможно да подчертае индианското у себе си, се подготвяше да започне репликите си от начало, Оливия се измъкна от залата странично заднишком с странна рачешка походка, която никога до тогава не бе използвала. Струваше и се, че това е спонтанен и несъзнателен израз на вина и съжаление, че всичко това изглежда толкова безнадеждно. Седеше в бара, смучеше айс кафе с сламка и изброяваше на ум различните причини, поради които снимането на границите на Аризона нямаше никакъв смисъл. Дали Ферамо лично щеше да финансира проекта? В такъв случай защо беше избрал такъв некадърен малоумник за режисьор? А ако търсеше финансиране другаде, защо бе ангажирал режисьор и започнал пробните снимки преди включването на някое студио? И как така не беше забелязал, че сценарият е пълен буклук? Здрасти! Оливия се стресна и се задави с айс кафето само от чистата сила на появата на Мелиса. Как минаха пробните снимки? Как мина интервюто с Николас? За щастие, когато Мелиса говореше, не се налагаше да отговаря. Виж, това са сърфистите ни. Не са ли сладури? Цяла сутрин репетираха на плажа, а сега ще си казват репликите. Ще дойдеш ли да гледаш? Сигурна съм, че ще ти трябва за статията. Група изрусени до бяло момчета хвърляха нежни погледи към днешното момиче по бельо в стъклената кабина зад рецепцията. А, това е Карл, нашата специалистка по дикция. Запознахте ли се вече? Жената изглеждаше приятна и доста интересна. Всъщност имаше сбръчкано лице, което изглеждаше напълно неуместно в хотел Стандарт. Беше като да видиш човек с измачкана стара риза в стая, пълна с безупречно изгладени туалети. Оливия започна да си представя портиерката, която влита списъци. Бошке ей! Дайте ми я! Ще я изгладим! Радвам се да се запознаем, каза сбръчканата. Вие сте англичанка, отбеляза Оливия. Също и вие. Североизток? Нотингам. Северно от Нотингам? Уъркшоп. Бива си ви. Така. Прекъсна ги Мелиса. Записала съм, че утре ще вечеряш с Пиер. След обед искам да поговориш с сърфистите, а при вечер да пинеш по нещо с другите момчета. Извинете, госпожице Джоулс. Беше портиерката. Само да ви напомня за срещата ви с Майкъл Монтеросо за управяне на лицето утре в 3:15 в Алиаклим. Поддържат политика на денонощно отменяне на часове, затова трябва да им дам номера на кредитната ви карта. Цената е $415. $415. Невярващо попита Оливия. О, сигурна съм, че ще навием Майкъл да ти направи процедурите с отстъпка, рече Мелиса. А Кимбърли и още някои момичета ще те чакат тук в 8 да те изведат и да ти покажат някои от модните места. Не, не, няма нужда. Не приемам безплатни услуги, отсече Оливия. И мисля да пропусна питиетата тази вечер, трябва да завъртя няколко телефона. Мелиса си надя нагадна въпросителна физиономия с наклонена настрани глава. Не мога да пиша само за тази продукция все пак. Искрено и се тросна Оливия. Наоколо стават толкова много интересни неща. 15. С кой град, моля?
попита гласът от отсрещната страна на линията. Лос-Анджелис, отвърна Оливия и забарабани с молива си по писалището. А номерът, който ви трябва? На ФБР. Моля. ФБР. Не съм чувала подобно име. Частен номер ли е, или служебен? Оливия счупи молива на две. Разполагаше с 15 минути до срещата с Кимбърли, а още не беше си оправила грима. Не, ФБР. Федерално бюро за разследване. Сигурно сте чували, ченгета, детективи, досиетата 10 римско, мрази ЦРУ. Другата линия зазвъня. Оливия не й обърна внимание. А, вярно. Смях. Разбрах ви. Ето ви номера. Номерът, който ви трябва, може да бъде набран чрез натискане на единицата, заговори отсечен електронен глас. Ще бъдете таксувани допълнително. Ало, тук е Федералното бюро за разследване, заговори друг записан глас. Слава Богу, втората линия спря да звъни. Моля, изслушайте внимателно следния списък с инструкции. Ако се интересувате от политиката ни за набиране на служители, натиснете 1, за текущи дела натиснете 2. Проклятие. Другата линия пак зазвъня. Натисна изчакване и се обади. Оливия. Пиер Ферамо е. О, здрасти, Пиер, весело зачурлика тя. Тък му звъня по другата линия на ФБР да им съобщя, че си терорист от Ал-Кайда. Всичко наред ли е? Да. Прекрасно. Защо? Звучиш малко. Напрегната. Денят беше тежък. Няма да те задържам. Просто исках да съм сигурен, че ще дойдеш на вечерята ни утре. Ще бъде кофти, ако пак се разминем. Абсолютно. Чакам я с нетърпение. Отлично. Ще пратя кола да те вземе в 6:30. 6:30? Не е ли раничко за вечеря? Чудесно. Как ти се сториха пробните снимки? Когато той затвори, и ФБР бяха прекъснали. Здрасти. ФБР ли е? Исках да докладвам за подозрение, което имам във връзка с през океани. Оливия крачеше из стаята и репетираше на глас. Вероятно не е важно, но трябва да проверите човек на име Пиер Ферамой. Здрасти, обажда се Джоулс. ЦРУ ли е? Свържете ме с отдел международен тероризъм. Имам гореща следа по случая през океани. Ферамо, Пиер Ферамо. Положително е рабин, вероятно суданец. Не можеше да го направи. Почувства се така, сякаш отиваше на пробни снимки, но беше изгубила мотивацията си. Беше Рейчел Пиксли от Уъркшоп, напълно глътнала език, а операторът щеше да й се изсмее, но в същото време беше и подлата Мата Хари, уреждаща си среши за вечеря с престъпните си любовници, а после издаваща ги на господарите си. Реши да излезе с Кимбърли и приятелките и да се обади в ФБР рано на другата сутрин. Щеше да поръча рум сервис и да си отживее. 16. Пиер Ферамо носеше зелена барета и говореше по Алджазира. Тя е свиня и неверница. Шкембето й е прекален от лъсто за скара. Трябва да се опържи. Някъде далече звънеше телефон. Кимбърли Алфорд извади лукова глава от бюстието си и започна да я кълца, като се усмихваше към камерата, а измежду зъбите й бликаше кръв. Телефонът продължаваше да звъни. Оливия заопипва около себе си в мрака. Здрасти, Оливия. Обажда се Имоджен Отелан. Редакторката ще разговаря с теб. Запали лампата и седна в леглото, придърпа нощничката си надолу, прокара пръсти през косата си и диво заоглежда стаята. Сали Хокинс. Главната редакторка на Елан. Обаждай се още с влизането в кабинета си. И то след цяла вечер с Кимбърли и приятелките й, тъй да се каже. Ужас. Ужас. Сега те свързвам. В гласа на Имоджен звучеше секретарската нотка. Вече няма защо да съм любезна с теб, защото си в немилост. Оливия. Отчетливият аз съм заета и важна тон на Сали Хокинс. Извинявай, че ти звъня толкова рано. Опасявам се, че имахме оплакване. Оплакване. Да. Разбрах, че си се обаждала в ФБР и си им предложила да проверят Пиер Ферамо. Какво? Кой ви каза? Не знам точния източник, но от рекламата на Сенчарис са бесни, и то с пълно право, ако наистина си звъняла в ФБР. Уверихме Лиса, че съм сигурна в теб и че ако се притесняваш от някой от нейните хора, щеше най-напред да се обадиш на нас. Оливия изпадна в луда паника. Не беше се обаждала в ФБР, нали така? Или по-точно беше, но не беше успяла да се свърже, а още по-точно, беше успяла да се свърже, но беше ги оставила да чакат и не беше казала нищо.
Оливия. Студен, гаден тон. Аз. Работим в тясно сътрудничество с Сенчери за множество интервюта и снимки на знаменитости. Наближава сезонът на наградите, през който силно ще зависим от тях и честна дума. Не съм се обаждала в ФБР. Не си ли? Е, обадих се, но не съм разговаряла с никого. Не мога да разбера защо. Съжалявам, отсече Сали Хокинс. Това наистина е лишено от всякакъв смисъл. Обадили им се, или не? Ами, започнах да им се обаждам, но... Оливия се взираше в информацията за пресата за филма на Ферамо. Там пишеше Пиер Ферамо, Ферамо, Седнора. Нищо чудно, че не намираше нищо в интернет. Беше писала името му грешно. О, Боже! Без паника! Оливия, зле ли ти е? Не. Не. Просто. Аз. Като прикрепи телефона между ухото и рамото си, отиде до писалището и въведе в Google Пиер Ферамо Седнора. Имаше 1567 сайта. Боже мой! Добре. Ясно. Редакторката започна да й говори, сякаш беше бавно развиваща се 5-годишна. Добре. Имала си ужасяващо преживяване в Майами. Разбирам го. Мисля, че най-доброто за теб е да си починеш добре няколко часа и да се прибереш у дома. Събрали някакъв материал за статията? Оливия преглеждаше първата страница на 1567-те сайта в Google. Продуцент на късометражен френски филм, спечелил Златна палма, сниман с манекенка на Оскарите на парфюмерийната промишленост, цитиран в Miami Herald след промоцията на Cream Deep Hughie. Да. Не, наистина, добре съм. Искам да довърша материала. Е, ние пък смятаме, че ще е далеч по-добре да си се прибереш. От рекламата на Сенчери не са никак щастливи, че ще продължаваш да работиш с техните хора. Така че може би ще е най-добре да напишеш бележките си и да ги пуснеш по електронната поща на Imogen, а аз ще я накарам да ти уреди полет за днес след обед. Ама, слушай, не съм казвала нищо на ФБР. Опасявам се, че трябва да свършваме, Оливия. Чакаме конферентен разговор. Ще кажа на Imogen да ти се обади да ти съобщи подробностите за полета. Да не забравиш да изпратиш материалите. Оливия невярващо огледа стаята. Не беше се обаждала на ФБР, нали така? Само беше репетирала обаждане в ФБР. Дали се бяха усъвършенствали до толкова, че да четат хорските мисли по телефона? Едва ли. ЦРУ може би, но не и ФБР. Седна на леглото. Твърдо не. Единственият човек, който знаеше за намерението и да им се обади, беше Кейт. Оливия яростно тракаше по клавишите, записваше толкова от историята за кандидат звездите, колкото можеше да скалъпи за краткото време, преди да я уволнят с ритник. На всеки няколко минути влизаше в документ, наречен «Кейт, ярост», относно изливане на гнева и изливаше гнева си. Не мога да повярвам, че ме прекара така. Мислех, че приятелството ни се гради върху доверие и лоялност и... Още 3 абзаца от историята за кандидат звездите. И пак в Кейт, ярост, относно изливане на гнева. Кейт, надявам се, че не правя несправедливи умозаключения, но не разбирам. Пак материала за кандидат звездите. Кейт, ярост, относно изливане на гнева, този път по-умерено. Слушай, шибана кучко, как, по дяволите, се осмеляваш да ме закопаваш, като им донасяш, че съм се обаждала на шибаното ФБР, когато изобщо не съм ти, шибана. Обратно към статията. Натрака последния абзац и я прочете от начало до край. Нанесе някои поправки, пусна проверката на правописа, натисна изпращане и ритна крака на писалището. Не беше справедливо. Не беше справедливо. В момент на сляпа ярост вдигна телефона и набра домашния номер на Кейт. Беше на телефонен секретар, но тя реши да си излее душата. Здрасти, аз съм. Слушай, Елан току-що се обади да ме уволни, задето съм се обаждала на ФБР за Ферамо. Не съм се обаждала на ФБР. Единственият човек, който знаеше, че изобщо съм мислила за обаждане в ФБР, си ти. Не мога да повярвам, че просто си искала да ми издърпаш историята от ръцете, за това можеше, можеше. Гласът на Оливия секна. Беше дълбоко, дълбоко наранена. Затвори телефона и седна на възглавницата на пода, замига и изтри една сълза си ум рука си. Дълго гледа пред себе си с трепереща долна устна, после отиде до бежово-зеления си сак, извади старо измачкано парче хартия, разгърна го внимателно и седна на възглавницата с него. Житейски правила на Оливия Джоулс. 1.
Никога не се паникьосвай. Спри, дишай дълбоко, мисли. 2. Никой не мисли за теб. Всички мислят за себе си, също като теб. 3. Никога не променяй цвета на косата и прическата си преди важно събитие. 4. Нищо не е нито толкова добро, нито толкова лошо, колкото изглежда. 5. Постъпвай така, както искаш да постъпват с теб, например. Не убивай. 6. По-добре да купиш едно скъпо нещо, което харесваш истински, отколкото няколко евтини, които харесваш горе-долу. 7. Нищо на света не е важно. Ако се разстроиш, задай си въпроса, има ли това някакво значение? 8. Ключът към успеха се крие в начина на съвземането ти след провал. 9. Бъди честна и мила. 10. Купувай само дрехи, които те карат да затанцуваш с тях. 11. Доверявай се на инстинктите си, а не на свръхактивното си въображение. 12. Когато си съсипана от някаква катастрофа, провери дали наистина е катастрофа последния начин, а мисли да върви по дяволите, б. Погледни от към добрата и страна, а ако това не свърши работа, погледни от към смешната и страна. Ако нищо отгоре споменатото не свърши работа, може наистина да е катастрофа, тъй че виж точки 1 и 5. 13. Не очаквай светът да е сигурно място, а животът – справедлив. 14. Понякога просто се пусни по течението. Най-отдолу следваше съветът на Елси. 15. Не съжалявай за нищо. Помни, че като се вземе предвид коя си и състоянието на света в момента, не би могло да ти се случи нищо друго. Единственото, което можеш да промениш, е настоящето, затова се учи от миналото. И практическото приложение на Оливия на това правило. 16. Ако започнеш да съжаляваш за нещо и да мислиш, трябваше да направя. Винаги добавяй. Само че в такъв случай можеше да ме прегази камион или да ме взриви японско торпедо. Нищо не е толкова добро или толкова лошо, колкото изглежда. Винаги имаше по едно-две, които се набиваха в очите. Доверявай се на инстинктите си, а не на свръхактивното си въображение. Наистина ли дълбоко в душата си вярваше, че е Кейт? Не. Не вярваше. А информацията не беше дошла и от ФБР, защото всъщност не беше говорила с тях. Единственото място, откъдето беше възможно да е изтекла информацията, беше тук, в стаята. Започна щателно да проверява лампите, телефона, подписалището, в чекмеджетата. Как ли изглеждаха бръмбарите? Нямаше представа. Дали приличаше на микрофон? Дали имаше батерии? Закикоти се. Или малки крачета? Помисли още малко, после пак посегна към телефона и набра информацията. Шпионският магазин на булевард Сънсет, моля. Шпионски магазин. Ш. П. И. О. Н. С. К. И. Нали сте чували за шпиони? За Джеймс Бонд? За Кифър Съдърланд? За английските възпитаници на частни училища с обратни наклонности? Половин час по-късно се взираше в голяма цепнатина на пода, която се подаваше изпод леглото й. Добре е. Ето те. Тук е проблемът. Оливия отстъпи няколко крачки, когато цепнатината запълзя към нея. Конър, специалистът по обезопасяване срещу подслушване, тромаво се отпусна на колене и весело размаха квадратната кутийка на телефонния извод със същото усмихнато изражение, което отличаваше техничарите по цял свят, компютърни маняци, инструктори по подводно плуване, ски учители, пилоти, когато открият нещо, което само друг техничар би разбрал, но трябва да бъде обяснено на лаик. Това е микрофон 2,5 с закопчаване. Вероятно поставянето му би отнело 10 секунди, ако е имало ДСР. Прекрасно. Опита се сърцето да му окаже някакъв вид емоционална подкрепа. Великолепно. Значи това всъщност е подслушвало телефона ми? О, не. О, не. Не. Това е прост микрофон. Най-обикновен HTC 4/2. Ясно. Значи просто е улавяло казаното от мен. Подслушвачите не биха могли да знаят дали съм на телефона, или не. Точно така. Биха могли да уловят звуците от набирането на телефона, но... Всмукна въздух между зъбите си, втренчи се в кутийката на телефонния извод и поклати глава. Няма начин. Не и през кабела. Вероятно са чували само вашите думи. Искате ли още нещо? Ще намина по-късно и ще взема останалите неща.
Беше поръчала индикатор на Бръмбъри, прикрит като калкулатор, химикалка с симпатично мастило, качулка за предпазване от химическа атака, възхитително тесен и малък дигитален фотоапарат и, детинско, но крайно вълнуващо, шпионски пръстен с огледалце, което се изправя, за да гледаш зад гърба си. Прекрасно допълнение към несесера за оцеляване. След като техникът си тръгна, веднага се обади на Кейт и остави съобщение. Аз съм. Извинявай. Настина съжалявам. Оказа се, че в стаята ми е имало Бръмбър. Дължа ти голяма Маргарита, като се върна. Обади се. После започна да крачи из стаята, опитвайки се да не се паникьоса. Вече не беше игра, не беше и свръхактивно той въображение. Ставаше нещо наистина лошо и някой беше по петите й. Погледна отново житейските правила, дълбоко вдиша и издиша, помисли, да вървят по дяволите и се постара да си представи цялата работа като весел анекдот, който ще разкаже на Кейт. 17. 38 минути по-късно беше на Родео Драйв, легнала под чершав бяла стая с 6 отделни струи извънредно гореща пара, съскаща срещу лицето й. Сигурен ли сте, че тия неща с парата са вред? Струват ми се малко. Идеални са, повярвай ми. Трябва да постигнем голямо затопляне, за да унищожим на микрониво мъртвите епидермални клетки и да стимулираме. Добре. Няма да ми останат големи червени петна, нали? Спокойно. Ще бъдеш страшно възхитителна. Чувстваше по лицето си множество засмуквания, сякаш върху него бяха пуснали ято пирани плюс 6 бунзенови горелки. Майкъл, обади се тя, твърдо решена да извлече нещо полезно от отвратителната 415 доларова процедура, колко добре познаваш Травис. Травис ли? Кой Травис? Ами, нали го знаеш, Травис? С когото ме запозна в Майами. Значи току-що пристигаш от Майами. Часовата разлика влияе ли ти? Мога да ти ионизирам лицето. Не, благодаря. Той е актьор и писател, нали? Он е ли? Да. И е автор на сценария на филма на Ферамо. Майтапиш ли ме? Филмът на Ферамо, написан от Травис. Искаш ли бурканче с крим Deep Hillgie? Голямото е на отлична цена, получаваш 200 мл само за 450 долара. Не, благодаря. Защо Травис да не е написал филма? Ох, какво правиш? Премахвам първичната съпротива на епидермиса ти. Трябва да опиташ ионизирането. Дори да не си повлияна от часовата разлика, той е отличен подмладяващ ексфолиант, хипоалергенен, изцяло лишен от свободни радикали. Не, благодаря. Биологично балансирани растителни екстракти, продължи да дърдори той, без да й обръща внимание. Та колко добре познаваш Травис. Травис. Майкъл Монтеросо се разсмя. Травис. Какво е толкова смешно? Травис прибира парите от салона и ги носи в банката. Работи за една охранителна фирма. Имаш ли лицев техник, който редовно да работи с теб? Не, нямам, отвърна тя, за миг разсеяна от въпроса. Ако искаш, ще ти дам визитката си, като си тръгнеш. Всъщност, от мен не се очаква да работя извън салона, но за специални клиентки мога да ходя по домовете. Много си мил, но аз не живея тук. Бунзеновите горелки спряха и Оливия усети, че я глезят с евкалиптови есенции и равномерен поток от думи, които почти я приспаха. Опита се да пропъди дрямката и да остане будна. Мога ли да дойда в хотела ти? Не. А къде се запознахте всички, които бяхте на купона? Аз всъщност не ги познавам. Просто им оправям лицата за разни събития. Някои от тях са се запознали в базата за гмуркане долу в Хондурас, нали знаеш, в имението на Ферамо на островите. Тук ти слагаме евкалиптово масло и боброва мас. Обикновено използвам разнообразни, дерматологично проверени екологично чисти продукти. Това е напълно лишено от консерванти. Ще ти напълня едно бурканче за вкъщи. Колко струва? 275 долара. Оливия потисна усмивката си. Не, благодаря, това, което правиш, е достатъчно, твърдо рече тя. Когато се озова пак в съблекалнята, се погледна в огледалото и изпусна въздишка на ужас. Лицето й бе покрито с малки червени кръгчета, сякаш малки паразити лаково са смукали от нея, размахвайки опашлета. Което в известен смисъл отговаряше на истината. Беше 6 без 15. След 45 минути трябваше да излезе за вечерята с Ферамо.
Започваше да изпитва силен страх, а и още беше покрита с червени петна. Слава Богу, че съществуваха прикриващи гримове. До 6 и 15 петната почти не се виждаха. Беше облечена, фризирана, гримирана и външно готова, но вътрешно изобщо не беше подготвена. Дланите й се потяха, а стомахът й бе обхванат от спазми на страх. Опита се да спре, да диша дълбоко, да мисли и да действа спокойно. Опита се да мисли за позитивни сценарии. Ферамо не знае нищо за телефонния разговор или за подслушването на стаята. Може да беше любопитният, прекалено бъбрив Пиколо с огромните мускули и странното лицево окосмяване. Може Пиколото да работеше за таблоидите и да смяташе, че някоя знаменитост ще отседне в стаята на Оливия, затова беше поставил Бръмбър, а после я бе издал на Мелиса. Може Ферамо да знаеше за телефонния разговор и да иска да й каже, че разбира защо е подозрителна, а после да й обясни всичко и да й признае, че всъщност е наполовина суданец, наполовина французин и учен интелектуалец, който се занимава с продуцентството само като хоби, комуто е писнало от всички тези глупости и иска да пропътува третия свят с Оливия, да изцери болните и да се отдаде на гмуркане. Докато стана време за тръгване, беше се само навила, че всичко е наред. Щеше просто да отиде на една приятна вечеря, а после да се върне в Лондон и да започне да слепва счупените парчета на журналистическата си кариера. Излезе от стаята и отново загуби самообладание. Какво правеше? Луда ли беше? Канеше се да вечеря сама и неизвестно къде с терорист от Ал-Кайда, който знаеше, че го подозира. Нямаше позитивен сценарий. Ферамо не искаше да вечеря с нея, искаше нея за вечеря. Добре поне, че петната по лицето и не се виждаха. Вратите на асансьора се отвориха. О, Боже, какво е станало с лицето ти? Беше Карл, сбръчканата специалистка по дикция. А, нищо. Бях, на козметик, обясни Оливия и влезе в асансьора. Работили с актьорите на пробните снимки? О, да. И не само с тях. Оливия я стрелна с бърз поглед. Изглеждаше разтревожена. Нима. Значи не работиш само с актьори? Реши да рискува с малко дързост. Работиш и с останалата част от екипа, нали? Карл я погледна право в очите. Очевидно мислеше много неща, които не можеше да каже. Винаги съм си въобразявала, че само актьорите се нуждаят от уроци по дикция, неангажиращо изрече Оливия. Хората променят акцентите си поради най-различни причини. Вратите на асансьора се отвориха в фоайето. Пред тях стоеше Сурая, блестяща на фона на белите стени. Какво ще кажеш? Затворнически попита Оливия, като кимна към Сурая. Малибу с примес на Бомбай. Хан Соло, отвърна Карл. Не се шегуваше. Ами Пиер Ферамо. Прошепна Оливия, докато излизаха от асансьора. Кайро. Хартум. Не аз съм човекът, който ще каже, прекалено весело отвърна Карл, без да откъсва поглед от очите на Оливия. Както и да е. Приятна вечер. Отправи и крехка усмивка и като се загърна в жилетката си, тръгна към момчето на паркинга. 18. Оливия отиде на рецепцията и поиска да прехвърлят сметката след пристигането и бъдещите й разходи от банковата сметка на Елан на кредитната й карта. Това пътуване започваше да излиза солено, но тя имаше достоинство. Докато чакаше, се появи любопитният Пиколо с козята брадичка и мускулите. Заминавате ли, госпожице Джоулс? Попита той. Толкова не приличаше на Пиколо. У него имаше нещо прекалено умно и самоуверено. Може да беше блестящ млад математик, който гледа да изкара нещо през университетската ваканция. Не, беше прекалено стар. Не още. Приятен ли е престоят ви? Да, като се изключи микрофонът в стаята ми, тихо отвърна тя, като наблюдаваше лицето му. Моля. Чухте ме. Момичето се върна точно когато в ноздрите й нахлу леко позната, гадно сладникава миризма. Оливия се обърна. Беше Алфонсо, космите на гърдите му все така пробиваха полото, което този път беше розово. Оливия, започнах да мисля, че никога няма да се появиш. Тъкмо щях да звъня в стаята ти. Натрупаното напрежение изригна като взрив от негодование. Защо? И ти ли ще идваш на вечерята? Тросна се тя. За секунда Алфонсо изглеждаше обиден. Мазники фукльо, но Оливия имаше усещането, че под повърхността той страда от ниско самочувствие. Не, разбира се. Господин Ферамо просто искаше да подсигуря безопасното ти отиване.
колата чака. О, добре. Е, благодаря, рече тя, потънала в неловкост. Божичко, какво е станало с лицето ти? Вечерта се очертаваше тягостна. Алфонсо я изведе от хотела и гордо посочи колата. Беше дълга бяла лимузина от типа, с който хората от провинцията се разкарват нагоре-надолу по булевард Сънсет по време на ергенски вечери, нахлупили крещящи цветни перуки. Шофьорът отвори вратата, Оливия влезе, или по-скоро влетя вътре, защото се препъна в бабуната по средата на пода и под носа и се озоваха чифт обувки гучи с тънки като игли и токчета. Очите й се плъзнаха нагоре по деликатни мургави глезени и сивкаво-розова копринена рокля, за да открие, че дели лимузината с Сорая. Това пък какво беше? Здравей отново, рече Оливия, опитваща се да изпълзи на седалката и същевременно да запази някакво достоинство. Здрасти! Божичко! Какво ти е на лицето? Бях на козметик, обясни тя и нервно се огледа, когато лимузината запърпори по Сънсет. О, не! Сорая избухна в смях. Ходила си при Майкъл, нали? Той е такъв кретен. Ела насам. Штракна чантичката си да я отвори, наклони се към Оливия и започна да нанася върху лицето и прикриващ грим. Моментът се оказа странно интимен. Оливия беше прекалено същисана, за да протестира. Значи ти и Пиер, а? Гласът на Сорая не се връзваше с елегантната й красота. Звучеше студено и странно простовато. Вие двамцата двойка ли сте? Не, за Бога. Просто приятелска вечеря. У Сорая имаше нещо, което превръщаше Оливия в добродушна членка на момичешки скаутски отряд. Хайде де, провлачи Сорая и се наклони напред. Той те смята за много интелигентна. Колко мило. Весело възкликна Оливия. Разбира се. Сорая погледна през прозореца и се усмихна доволно на себе си. Значи си журналистка. Трябва някой път да отидем на пазар. Добре, каза Оливия, опитваща се да открие логика във всичко това. Ще идем в Мелроуз. Утре. Заета съм, отвърна тя, предчувстваща колко ще е обезсърчително да пробва дрехи в компанията на манекенка с ръст 1,80 м и тегло 50 кг. А ти с какво се занимаваш? Актриса съм, небрежно отвърна Сорая. Наистина. Ще участваш ли във филма на Пиер? Разбира се. Във филма и във всякакви други щуроти, все едно. Наистина ли го мислиш за истински? Заговорнически попита Сорая. Говоря за Ферамо. Отвори чантичката, провери отражението си и отново се наклони напред. Е! Попита тя, като плъзна ръка по коляното на Оливия и лекичко го стисна. Оливия започна да се плаши. Дали не замисляха някаква гнусна сексуална оргия в стила на 70-те години като част от димната си завеса? В момента минаваха по край розовия дворец на хотел Беверли Хилз. Прииска и се да отвори прозореца и да се развика. Помощ, помощ! Отвличат ме! Пиер ли? Мисля, че е много привлекателен. В някой ресторант ли отиваме? Не знам. Ресторант, обслужване в стая, все едно, рече Сорая. Ама наистина ли мислиш, че е филмов продуцент? Разбира се, равно отговори Оливия. Защо? Ти не мислиш ли? Предполагам. Колко време ще останеш в Л? А, харесва ли ти стандарт? Ако се опитваше да измъкне информация, не го правеше твърде умело. Страхотен е, но не е от местата, където бих искала да сложа бикини. Прилича на снимачна площадка на спасители на плажа. Макар че това едва ли би било проблем за теб. Нито за теб, отбеляза Сорая и с подчертан интерес се загледа в гърдите й. Имаш страхотна фигурка. Оливия нервно оправи роклята си. Къде отиваме? В апартамента на Пиер. А къде е той? На Уилшир. Та защо да не звънна на клетъчния ти телефон да се уговорим утре за пазар? Обади ми се в хотела, твърдо отсече Оливия. Както казах, ще работя. Сорая изглеждаше доста гадна, когато не получаваше каквото иска. Потънаха в неловко мълчание, докато Оливия мрачно си представяше какво я очаква. Оливия завърза на гола гръб с гръб с Сорая, докато Алфонсо пъпли наоколо, облечен като бебе с гумирани гащи, а Пиер Ферамо препуска нагоре-надолу и плющи с камшик. Защо не беше си останала в хотела да си поръча вечеря в стаята? Апартаментът на Пиер Фуилши Ридженси Тауърс беше върхът на луксова вертикална сграда. Вратите на асансьора се отдръпнаха на 19-тия етаж и откриха храм на кича в бежово и златно. Огледала, златни маси, черна ониксова статуя на ягуар.
Имаше само един асансьор. Тя измъкна иглата за шапка от чантата си и я стисна в ръка, като се оглеждаше за други пътища за бягство. Едно мартини. Предложи и Сурая и захвърли небрежно чантичката си върху квадратния диван, тапициран с бежов брокат, сякаш живееше там. О, не! Само една диетична кола, благодаря, изчурлика членката на отряда от момичета скаути Оливия. Защо се държа така? Помисли си тя, като отиде до прозореца. Слънцето започваше да почервенява над планините Санта Моника и океана. Сурая и подаде чашата и застана нелепо близо до нея. Красиво е, нали? Романтично замърка тя. Не би ли искала да живееш на подобно място? О, мисля, че ще получа световъртеж, пошегува се добродушната Оливия и се отдръпна. А на теб харесва ли ти? Човек свиква. Аз всъщност не живея тук, но... Ха! В красивите черни очи се появи искрица тревога. Значи Сурая все пак живееше тук. Беше се издала. Откъде си? Попита Оливия. От Лос-Анджелис. Защо? Сурая вече беше на штрек. Стори ми се, че долових английски акцент в говора ти. Може да се каже, че съм със средноатлантически происход. Отдавна ли познаваш Пиер? Достатъчно. Сурая гавратна питието си наведнъж, отдалечи се и си взе чантичката. Както и да е, трябва да тръгвам. Къде отиваш? Излизам. Пиер ще дойде скоро. Чувствай се като у дома си. Добре, съгласи се Оливия. Чудесно. Приятна вечер. Оливия наблюдаваше как вратите на асансьора се затварят зад Сурая, заслуша се в стона и съскането, които издаваше при слизането си надолу, докато се убеди, че си е отишла. Стана съвсем тихо, като се изключи бученето на климатика. Апартаментът или се даваше под наем на тежкари, или бе обзаведен от побъркан дизайнер. Нямаше лични вещи, никакви книги, чинии с химикалки и разни буклуци в тях, имаше само позлатени огледала, орнаменти, най-различни ониксови животни от джунглата и странни картини на жени в опасност от змии и дълги, тънки дракони. Вслуша се, стисна още по-силно иглата за шапки, а с другия и умрук чантата Луи Вютон. Срещу асансьора имаше коридор. Мина на пръсти по плюшения килим към него и видя редица затворени врати. С разтупкано сърце започна да си повтаря как, ако я попитат, ще твърди, че е търсила туалетната, посегна към първата позлатена дръжка и я натисна. Озова се в огромна спалня, чиято цяла стена представляваше прозорец. В центъра се намираше легло с балдахин, колоните му бяха оформени като дебели въжета, от двете му страни имаше тумбести лампи. И тук нямаше лични вещи. Отвори едно чекмедже и примижа, когато изскърца, беше празно. Не можа да го затвори. Беше се запънало. Изруга на ум, остави го отворено и продължи да обикаля на пръсти. Банята беше просторна, цялата в огледала, ужас. И розов мрамор. Водеше към голяма гардеробна стая, облицована с кедрови лавици и островче в центъра за вадене на дрехи. Но дрехи нямаше. Облегна се на стената и усети, че помръдва. 5 сантиметров стоманен панел се плъзна безшумно и отвори врата към друга стая. Сейф? Скривалище? Лампите се запалиха. Беше по-голяма от спалнята и боядисана в бяло, нямаше прозорци и беше празна, с изключение на редица малки ориенталски килимчета, подредени до стената. Панелът тръгна да се затваря и тя импулсивно се шмугна през отвора точно преди да се затвори. Остана с разтуптяно сърце и се огледа. Дали наистина беше скривалище? Килимчетата дали не бяха молитвени? Обърна се да погледне стената зад себе си. На нея имаше 3 бели плаката с надписи на арабски. Извади фотоапарата, остави чантата на килима, започна да ги снима, а после замръзна. От другата страна на плъзгащата се стена долетя слаб шум, тихи крачки. В спалнята имаше някой. Крачките замряха. После чу как някой се мъчи да затвори чекмеджето. Крачките отново се чуха, бавни, все още тихи, но приближаващи се. Почувства се като заклещена под вода, не й достигаше въздух. Насили се да диша, да запази спокойствие и да мисли. Дали нямаше втори изход? Опита се да си представи как изглежда коридорът отвън, дълга стена, после врата. Друга спалня? Чу крачките по мраморния пот на банята и погледна пак към панела, отбелязвайки леката разлика в цвета му, после заразглежда от срещната стена. Ето, отиде на пръсти до нея и я натисна с рамо. Тя започна да се отваря. Оливия се промуши през отвора и върна панела, като почти плачеше от облегчение.
Озова се в друга гардеробна стая, но този път пълна с мъжки дрехи. Долови лекото ухание на одеколона на Ферамо. Дрехите бяха негови, лъскави изискани обувки, тъмни костюми, колосани и изгладени ризи в пастелни тонове, спретнато сгънати джинси, блузи с яка поло. Докато бързо се промъкваше през стаята, мислите й препускаха. Боже, той има страшно много дрехи за мъж. И е много подреден, почти като обратен. Самата тя с лекота би превърнала подобна стая в хаос и безумие. А как щеше да обясни появата си в коридора? Влезе в банята. Това беше идеално. Щеше да се престори, че току-що е излязла от туалетната. Отражението я гледаше от всевъзможни ъгли. Чу лекото, почти безшумно отваряне на панела. Пъхна миниатюрната камера под мишница и пусна водата. Може би доброто възпитание щеше да спре онзи, който стоеше пред вратата на банята. Оливия. Беше Ферамо. Изчакай една секунда. Не е прилично. Весело отвърна тя. Така. Усмихна се колкото можеше по-естествено, прикривайки камерата с ръка. Но очите на Ферамо бяха смъртоносно ледени. Е, Оливия, виждам, че си открила тайната ми. 19. Ферамо мина покрай нея, затвори вратата на банята, заключи я и се обърна да я погледне. Винаги ли надничаш из къщите на домакините си без разрешение? Отдай се на страха, каза си тя. Не му се противи. Използвай адреналина. Мини в атака. Защо да не потърся банята, когато ме каниш на вечеря, изпращаш ми висока секс богиня да ме вземе и ме оставяш да вися сама? Обвиняващо попита тя. Той пъхна рука в сакото си. Май това е твое, отбеляза той, хванал чантата Луи Вютон. Проклятие. Беше я забравила на пода, докато снимаше тайната стая. Каза ми, че си французин, изтърси тя. Как само ме будалкаше с откровените и сърдечни разговори. А после се оказва, че всичко е било лъжа. Ти не си французин, нали? Той я гледаше безизразно. Когато лицето му беше неутрално, притежаваше почти аристократичен сарказъм. Права си, отвърна най-сетне. Не ти казах истината. Обърна се и отключи вратата. Стори се, че ще припадне от облегчение. Хайде, ела. Ще закъснеем за вечерята, произнесе той вече по-любезно. Тъкмо ще обсъдим тези неща. Отвори вратата с замах и я въведе в спалнята си. Леглото беше голямо. За частица от секундата между тях прескочи ослепителна искра на желание. Оливия решително влезе в помещението, на стола имаше риза, до леглото, книги и излезе в коридора. Той затвори вратата и застана между нея и асансьора, насочвайки я в обратна посока. Тръгна нервно пред него, опитваше се да изрази гняв с походката си и съжали, че не беше вземала уроци по актьорско майсторство. Уроци по подводно плуване, уроци по самозащита, уроци по езици, уроци по оказване на първа помощ. Беше прекарала зрялата част от живота си в стремеж да получи собствена диплома по житейски умения, но никога не беше и минавало през ум колко полезно можеше да се окаже актьорството. В края на коридора имаше още една затворена врата. Той мина пред нея, за да я отключи, и Оливия се възползва от възможността да пъхне камерата в чантата, докато той отваряше вратата към стълбището. Нагоре, нареди той. Дали не смяташе да я бутне от покрива? Обърна се да го погледне, опитваше се да прецени дали сега не е моментът да побегне. Когато очите им се срещнаха, видя, че той и се присмива. Няма да те изям. Качвай се. Беше много объркано. Реалността се люлееше наляво-надясно. Изведнъж сега, като видя смеха му, отново се почувства насреща. Като се изкачиха догоре, той бутна тежка желязна врата и Оливия бе облъхната от поток горещ въздух. Излязоха навън под силен вятър и оглушителен рев. Бяха на покрива на сградата, заобиколени от необятната панорама на Лос-Анджелис. Шумът идваше от хеликоптер, паркиран на покрива, перките му се въртяха, а вратата зееше отворена в очакване. Каретата ви чака, извика Ферамонът шума. Оливия се разкъсваше между страха и възторга. Косата на Ферамо се вееше назад, като от машина за вятър в някое студио. Оливия се затича по бетона приведена, за да избегне перките. Качи се в хеликоптера, като и се щеше да не носеше толкова тясна рокля и неудобни обувки. Пилотът се обърна и посочи коланите и предпазителите за уши. Пиер беше на седалката до нея и затвори тежката врата, хеликоптерът се вдигна във въздуха, а сградата се смали под тях. Отправяха се към океана. Беше невъзможно да се разговаря заради шума. Пиер не я поглеждаше.
Опита се да се съсредоточи върху гледката. Ако това щеше да е последният и час, поне щеше да го прекара в гледане на нещо красиво. Слънцето залязваше над залива Санта Моника, тежко оранжево кълбо на бледо синьо небе, стъклената повърхност на океана отразяваше червената светлина. Известно време летяха над брега, снишавайки се към тъмната линия на планините над Малибу. Виждаше дългата линия на вълнолома, малкия недостроен ресторант в края му, а до него сърфисти, черни, подобни на тюлени фигурки, които използваха последните вълни. Ферамо се наведе напред да инструктира пилота и хеликоптерът зави към открито море. Сети се как майка и преди много години, когато беше само на 14, я хокаше за вкуса и към приключенията, интереса и към опасни момчета и живот на ръба. Ще се вкараш в неприятности, ти не разбираш света, виждаш само тръпката. Няма да забележиш опасността, докато не стане твърде късно. За жалост, съветът беше даден в контекста на момчета-католици или момчета-мотоциклетисти. Слънцето се плъзгаше зад хоризонта и изведнъж се сцепи на две, един кръг над друг като осмица. След секунди изчезна, а небето наоколо избухна в червено и оранжево, следите от самолетите се белееха на синия фон високо горе. Е, нямаше да допусне това. Нямаше да търпи да я изхвърлят някъде насред тихия океан, без да се съпротивлява. Дръпна Ферамо за ръката. Къде отиваме? Какво? Къде отиваме? Какво? Вече бяха като дърта изкофяла семейна двойка. Изви се още на седалката си и кресна в ухото му. Къде отиваме? Той доволно се ухили. Ще видиш. Искам да знам къде ме водиш. Той се наведе и каза нещо на духото й. Какво? Каталина. Остров Каталина, туристически остров на 30 км от брега. Там имаше един весел малък морски град на име Авалон, останалото беше пущинак. Нощта падаше бързо. Скоро тъмното рамо на земята изскочи от мрака. Далеч наляво успя да види светлинките на Авалон, уютни и приветливи, които строяха към малкия вдлъбнат залив. Пред тях имаше само тъмнина. 20. Остров Каталина, Калифорния. Хеликоптерът се спускаше в дълбоко врязан тесен залив от към океанската страна на острова, добре скрита от сушата на Калифорния и светлините на Авалон. Забеляза растителност, палмови дървета се превиваха от вихъра на перките. Когато се приземиха, Ферамо отвори вратата, скочи на земята, изтегли я след себе си, като и направи знак с ръка да наведе глава. Перките не спряха да се въртят. Чу шума на двигателя отново да се засилва и като се обърна, видя, че хеликоптерът отново се издига. Поведе я по пътека към един пристен. Нямаше никакъв вятър. Океанът бе спокоен, стръмните очертания на хълмовете от двете страни на заливчето и черният силует на пристена се очертаваха ясно на фона му. Когато шумът от хеликоптера замря, настъпи тишина, нарушавана единствено от звуците на тропика. Цикади, жаби, подрънкването на метал в метал от към пристена. Дишането й беше плитко и участено. Сами ли бяха? Стигнаха до пристена. Забеляза сърфове, опрени на една дървена барака. За какво му бяха притрябвали толкова сърфове? Каталина не се славеше като място, удобно за сърфинг. Когато се приближиха още, разбра, че бараката е склад за водолазно оборудване, пълен с резервуари и други необходими снаряжения. Почакай малко. Трябва да взема нещо. Когато стъпките на Ферамо спряха да се чуват, тя немощно впи ръка в перилата. Дали да не грабне един водолазен костюм и да не избяга още сега. Но в такъв случай, ако това по някаква случайност все пак се окажеше свръхромантична среща, поведението й щеше да изглежда крайно ексцентрично. Отиде на пръсти до водолазния склад. Беше добре подреден. Права редица от резервуари 20-ици, поставени в гнезда, навити регулиращи въжета, окачени на куки, маски и плавници на спретнати купчини. Върху груба дървена маса имаше нож. Взе го и го пъхна в чантата си, подскочи при звука на връщащите се стъпки на Ферамо. Знаеше, че я грози опасността да се поддаде на страха си. Трябваше да си възвърне самоконтрола. Стъпките приближаваха. Извика ужасена. Пиер. Никакъв отговор, само звук на тежки и неравномерни крачки. Дали не беше някакъв главорез или пък наемен убиец? Пиер, ти ли си? Извади ножа от чантата и го скри зад гърба си, тялото й се напрегна, готово да се защити. Да, прозвуча дълбокият му акцентиран глас. Разбира се, че съм аз. Тя си отдъхна, тялото й се отпусна. Ферамо изникна от мрака.
Носеше някакъв тромав зоб, увит в черно. Какво правим тук? Избухна тя. Какви ги вършиш? Водиш ме на някакво усамотено място, за да ме изоставиш и не отговаряш, като те питам ти ли си, когато вървиш с някакви особени крачки? Какво е това място? Какво правиш? Особени крачки ли? Фера моя загледа с гневно святкащи очи, после внезапно дръпна черното покривало на вързопа. На Оливия и се стори, че краката й се подгъват. Беше кофичка след, съдържаща бутилка шампанско и две тесни чаши. Виж, рече тя и сложи ръка на челото си. Всичко това е прекрасно, но трябва ли да си толкова мелодраматичен? Не ми се струва жена, която търси предсказуемост. Така е, но това не означава, че трябва да ме плашиш до смърт, за да ме направиш щастлива. Какво е това място? Пристан за лодки. Дръж, каза той и протегна черния плат. Може би трябваше да те предупредя, че ще пътуваме по море. По море? Попита тя, докато се опитваше едновременно да поеме наметката, която наистина се оказа много лека, сякаш направена от перата на рядка птица, и да скрие ножа в нея. Той кимна към залива, където можеше да се види силуетът на яхта, плъзгаща се безшумно към сушата. Оливия откри с облегчение, че на борда има екипаж. Ако Ферамо възнамеряваше да я убие, щеше да се погрижи това да стане без свидетели. А и шампанското щеше да е прекалено странен штрих. Започна да се чувства малко по-спокойна, когато успя да напъха водолазния нож в чантата си под прикритието на черната свръхфина тъкан. Ферамо стоеше до нея на кърмата, заслушан в мекото подпорене на двигателя, който ги носеше в чернотата на откритото море. Оливия, заговори той и подаде чашата, ще вдигнем ли тост за нашата вечер? За началото. Чукна чашата си в нейната и настойчиво я загледа. На какво? Попита тя. Не помниш ли разговора ни в Майами? На покрива? Началото на нашето опознаване. Вдигна чашата си и я пресуши. Е, кажи ми. Ти си журналистка. Защо? Тя се замисли за момент. Обичам да пиша. Обичам да пътувам. Обичам да научавам какво става. Зачуди се дали цялото това представление не целеше да я заблуди. В един миг се чувстваше заплашена и ужасена, а в следващия, защитена и ухажвана, също като сладките приказки при правенето на кола маска от страна на неопитна козметичка. И кои страни си посетила при пътуванията си? Е, не толкова, колкото бих искала, Южна Америка, Индия, Африка. Къде в Африка? Судан и Кения. Нима. Била си в Судан? И как ти се стори? Прекрасен. Най-чужде странното място, което съм виждала. Беше като Флоренс арабски. А хората? Мили. Това танцуване около опасността по време на разговора им наистина беше вълнуващо. А Лос-Анджелис? Какво мислиш за него? Възхитително повърхностен. Той се засмя. И само толкова. Неочаквано провинциален. Прилича на Южна Франция, само че с магазини. А тази журналистика, с която се занимаваш, тази глазура за списанията, това ли е специалността ти? Глазура. Никога не са ме обиждали така. Той отново се засмя. Имаше приятен смях, малко стеснителен, сякаш вършеше нещо, което не му беше съвсем разрешено. Искам да бъда истинска чуждестранна кореспондентка, внезапно стана сериозна тя. Искам да направя нещо съществено. През океани. Успя ли все пак да напишеш материал за него? Тенорът му се беше леко променил. Хе-ме, отвърна тя. Горе-долу. Но го пуснаха в рубриката на друга журналистка. Това обиди ли те? Не. В контекста на случилото се е дреболия. А ти? Харесваш Лила? А? Интересува ме продукцията му. Коя по-точно? Красивите момичета с огромни изкуствени гърди. Той се засмя. Защо не влезем вътре? Да се освежа ли? Не, не, имах предвид да вечеряме. Член на екипажа в бяла униформа и подаде ръка и помогна да слезе по стълбата. Вътрешността на яхтата беше главозамайваща, макар и леко кичозна. Стените бяха облицовани с блестящо дърво, имаше дебели бежови килими и много месингови украси. Приличаше на истинска стая, не на каюта. Масата беше сложена за двама, с бяла покривка, цветя и ярко святкащи чаши и прибори, които за съжаление не бяха позлатени.
Каютата беше декорирана с холивудска тематика и имаше доста интересни стари снимки, правени на снимачни площадки. Алфред Хичкок играе шах с Грейс Кели, Ава Гарднер кисне краката си в кофа с вода, Омар Шариф и Питър О'Тул играят крикет в пустинята. Имаше и стъклена витрина с ценни предмети и спомени, статуетка Оскар, древно египетско покривало за глава, бисерна огърлица на 4 реда с снимка на Одри Хепбърн в закуска в Тифани зад нея. Това е моята страст, обяви той. Филмите. Гледал съм толкова много с майка ми, толкова много от великите стари филми. Някой ден ще направя филм, който ще бъде помнен дълго след смъртта ми. Стига да успея да си пробия път сред тъпотата и предразсъдъците на Холивуд. Но ти вече си правил филми. Малки филми във Франция. Не би могла да ги знаеш. Защо? Изпитай ме. По лицето му не пробяга ли мимолетна паника? Виж, посочи той, това е покривалото за глава, носено от Елизабет Тейлър в Клеопатра. А Оскарът истински ли е? Да, но се опасявам, че не е много престижен. Мечтата ми е да се добера до някоя от статуетките, раздадени за Лоренс Арабски през 1962 година. Но за сега трябва да се примиря с тази, която е награда за най-добро озвучаване от края на 60-те години. Оливия се засмя. Разкажи ми повече за работите си. Може да съм гледала нещо. Гледам доста френски филми. Виж, това са перлите, които Одри Хепбърн е носила в закуска в Тифани. Истинските. Разбира се. Искаш ли да си ги сложиш за вечерята? Не, не. Ще изглеждам нелепо. Той ги извади от витрината, сложи ги на врата и ги закопча с ловкостта на хирург. Отстъпи крачка назад да прецени ефекта. Усети, че изпитва бодване на синдрома на пепеляшка и се вбеси на себе си. По дяволите, наистина беше впечатлена от тъпата яхта, от апартамента, от перлите и хеликоптера. Знаеше, че е една от дългата редица момичета, ухажвани по този начин, а не искаше да е така. Нелепото, измамно усещане, което може да връхлети момиче в подобно положение, вече клокочеше в нея. Мислеше, аз съм различна, не го харесвам заради парите му, харесвам го заради самия него. Мога да го променя, а заедно с това си представяше как се разполага на яхтата като обожавано същество, как скача във водата да се гмурка неограничено, без допълнителна такса за взетото под наем оборудване, а после излиза изпод душа и си слага огърлицата на Одри Хепбърн. Стига, заповяда си тя. Престани веднага, нещастнице. Займи се с това, за което си дошла. Приискай се да изкрещи. Пиер Бинферамо, не можем ли да изясним нещата? Ухажваш ли ме, или се опитваш да ме очистиш? Терорист ли си или плейбой? Подозираш ли, че съм се опитала да насъскам ФБР по петите ти или не? Така, трябваше малко да го погледа личка. Пиер, започна тя, или може би трябва да те наричам мъм. Започна да се смее. Мустафа. Напрежението избиваше в истерия. Той я погледна сърдито за миг, което само я накара да се разсмее още повече. Почувства се така, сякаш проявява детинско нахалство спрямо Осама Бин Ладен. Оливия, сухо рече той, ако продължаваш така, ще се наложи да те окрутявам. Като ме заровиш душия в пясъка. Вероятно си въобразяваш, че искам да те вербувам за терористка камикадзе. Наведе се така плътно до нея, че почти можа да вкуси дъха му. Стоеше загледана в Оскара и египетското покривало зад витрината, като се опитваше да се успокои. Защо ме излъга? Попита тя, без да се обръща. Той не отговори. Обърна се с лице към него. Защо ми каза, че си французин? Знаех, че си арабин. Тъй ли? Изглеждаше съвсем спокоен, дори леко развеселен. Смея ли да попитам откъде? Ами, на първо място акцентът ти. На второ място, чух те да казваш шукран. Секундна пауза. Да не би да говориш арабски. Да. Както ти казах, била съм в Судан. Там ми хареса, но... Всъщност най-красноречиви бяха обувките и чорапите ти. Обувките и чорапите. Тънки копринени чорапи и излъскани до блясък мокасини, типично за арабски шейх. Дано не забравя да ги сменя. Само ако се опитваш да скриеш националността си. Онова в апартамента ти джамия ли беше? Притворените очи не издадоха нищо. Всъщност е стая в случай на бедствие. И ми се стори идеално място за усамотение и съзерцание.
А що се отнася до дребната, да кажем, неточност относно националността ми, опитвах се да се преборя с бремето на расовите стереотипи. Не всеки има твоето положително отношение към нашата култура и религия. Не е ли същото при политиците, които се правят, че не са обратни, като с това сами създават предпоставки за мнения, че да си обратен е нещо лошо? Да не намекваш, че се срамувам, задето съм арабин? В гласа му се прокрадна тиха нотка на истерия, лека загуба на самоконтрол. Просто ме интересува защо излъга. Той закова върху нея тъмния си задушевен поглед. Аз се гордея, че съм арабин. Нашата култура е най-древната в света и най-мъдрата. Законите ни са закони на духа, а традициите ни се коренят в мъдростта на предайте ни. Когато съм в Холивуд, се срамувам, но не от прадедите си, а от света, който виждам около себе си, нахалството, невежеството, тъпотата, алчността, точенето на лиги по млада плът, поход за новото в отсъствие на уважение към старото. Тази повърхностност, с която се шегуваш, че е възхитителна, не е сладост, а загниване в сърцевината на зрелия плод. Оливия седеше неподвижна, вкопчена в чантата си, и мислеше за ножа в нея. Усещаше, че и най-незначителната зле преценена дума или движение ще отпушат старателно сдържания му гняв. Защо най-богатите нации в света са и най-нещастни? Кажи, знаеш ли? Продължи той. Това е доста странно обобщение, весело отвърна тя, опитвайки се да промени настроението. Някои от най-богатите нации в света са арабски. Саудитска Арабия е доста заможна, ако не се лъжа. Кой ти гледа Саудитска Арабия? Видимо изживяваше някаква вътрешна борба. Извърна се, после отново я погледна, вече успокоен. Извинявай, Оливия, рече с по-мек глас. Но при моя продължителен живот в Америка често се чувствам наранен. От невежеството и предразсъдъците, с които ни натикват въгъла и ни обиждат. Ела, стига толкова. Не сме дошли за подобна дискусия. Нощта е красива и е време за вечеря. 21. Божичко, как само се наливаше Пиер Ферамо. Едно мартини, бутилка шампанско кристал, бутилка Померол реколта 82 година, след това почти цяла бутилка Шазан Монтраше реколта 96, а с десерта поръча Райото де Лавал Поличела. У повечето мъже това би изглеждало като проблем с алкохола. Но у мюсюлманин беше направо ненормално. Да, улови се, че мисли Оливия, но ако Ферамо през по-голямата част от живота си не е близвал алкохол. Ако е започнал да пие съвсем наскоро за заблуда на околните, откъде би могъл да знае, че има проблем? Откъде би научил, че не всички християни пият така? На мюсюлманите не е ли забранено да пият алкохол? Осмели се тя. Чувстваше се преяла. Храната беше превъзходна, миди върху пюре от нежен пролетен грах с бяло масло от трюфели, морски костур с леко пикантен сос с тиквени равиоли, праскови, задушени в червено вино с ванилов сладолед. Зависи, отвърна уклончиво той и напълни чашата си. Има различни интерпретации. Гмуркаш ли се от яхтата? Попита тя. Дали се занимавам с подводно плуване? Да. Е, не точно тук и не лично аз. Прекалено е студено. Аз обичам да се гмуркам в Карибско море, при рифовете на Белиз и Хондурас и в Червено море. А ти гмуркаш ли се? Посегна да напълни чашата й, без да забележи, че вече е пълна. Да, обичам да се гмуркам. Всъщност имах планове да предложа най-лан материал за гмуркането на екзотични места. Белиз, Хондурас. Мислех и за Червеноморското крайбрежие на Судан. Но, Оливия, възкликна той и театрално вдигна ръце, трябва да дойдеш в хотела ми в Хондурас. Настоявам. Гмуркането около островите е ненадминато преживяване. Имаме стени, които се спускат на 300 метра, сложни тунели, най-редки видове морска фауна. Трябва да накараш списанието си да ти разреши да го напишеш. А после ще продължим в Судан. Там е прекрасно, видимостта е най-добрата в света. Напълно недокоснато е. Трябва да го направиш. Трябва да го направиш веднага. Утре тръгвам за Хондурас. Обади се в списанието и ела там като моя гостенка. Да, ама има един проблем, рече тя. Проблем ли? Уволниха ме. Уволнили са те. Започна да го наблюдава внимателно за признаци на блефиране. Да. Някой от твоята рекламна служба се обадил на редакторката и се оплакал, че съм се обаждала в ФБР да те проверят. За секунда той изгуби самообладание, но бързо го възвърна. Ти? Да се обаждаш в ФБР? Каква нелепост!
Именно. Не съм се обаждала. Но някой беше сложил бръмбари в стаята ми и ме е подслушал как си говоря сама. Слушай, каза тя и се наклони напред, Пиер, ще бъда честна. Наистина се позачудих за теб след случилото се в Майами. Когато бяхме двамата на покрива на апартамента ти, ти сякаш беше решил да не допуснеш да се кача напрез океан и следващата сутрин. А веднага след като го гръмнаха, напусна града. Каза, че си французин, а те чух да говориш арабски. Наистина се повлякох и започнах да си говоря на глас, въображаеми разговори, защото бях прекарала дълго време сама. Но не мога да проумея кой би сложил бръмбари в стаята ми. Сигурна ли си? Намерих бръмбарче в телефонната слушалка. Ноздрите му гневно се разшириха. Скъпа ми Оливия, най-сетне произнесе той, много съжалявам за случилото се. Нямах представа. Не мога да гадая кой е извършил всичко това, но както знаеш, живеем в параноични времена. Да. И сам разбираш как. О, да, да. Разбира се. Ти си журналистка и лингвистка. Имаш любознателен ум. Самият аз вероятно също бих бил подозрителен. Но в такъв случай, предполагам, че ако продължаваше да храниш тези подозрения, сега нямаше да си тук. Би било доста шантаво от моя страна, внимателно избегна лъжата Оливия. А сега си изгубила и работата си. Е, не беше точно работа. Но очевидно твоите хора са били бесни, като са се обадили. Веднага ще оправя тази работа. Напиши до редакторката подробностите от договора си, а утре сутринта аз лично ще й се обадя. Толкова съжалявам за случилото се. Май започвам да се влюбвам в теб, мислеше тя. Дори да си терорист. Аз съм като някоя от онези сътруднички, които се влюбват в ръководителя на бунтовническата армия или биват отвличани и започват да си падат по човека, който ги е отвлякал. Страдам от стокхолмския синдром. Ще свърша като обект на кратък репортаж в час за жената. Той взе главата и в ръце и се взря в очите й. Наистина беше прекрасен, нежен, чаровен, щедър, мил. Ще дойдеш ли? В Хондурас? Попита. Ще ти пратя самолет и ще бъдеш моя гостенка. Тя направи усилие да устои. Не, не. Много си любезен, но никога не приемам гостоприемство, когато пиша материал. Това пречи на обективността ми. Може да намеря хлебарка в супата и тогава за къде съм? Тогава тази покана за вечеря също ще попречи на обективността ти. Само ако пиша материал за теб. А ти не пишеш ли? Разочаровате ме, госпожице Джоулс. Смятах, че ще ме превърнете в звезда. Сигурна съм, че си единственият човек в Л.А., който не се стреми да стане звезда. Не и в този живот. Аз мисля, че ти си другият. Протегна ръка и нежно я погали по бузата. Влажните му кафяви очи сякаш изгаряха нейните. Докосването на устните му върху нейните изпрати шокови вълни по цялата й система. Госпожице Джоулс, измърка той, вие сте една прекрасна, невъзмутима. Англичанка. Той стана, взе ръката й, изправи я и я поведе към палубата. Ще останеш ли с мен тази нощ? Попита и погледна надолу към нея. Прекалено рано е, промърмори тя и се остави да притегли главата й до гърдите си, да я обвие властно с ръце и да погали косата й. Разбирам, отвърна. Единственият звук беше мекото плискане на вълните в корпуса на яхтата. Но нали ще дойдеш в Хондурас? Ще си помисля, немощно отвърна Оливия. 22. Лос-Анджелис. Кой терминал? Таксито на Оливия минаваше сред нефтените полета по пътя към летището. На всяка крачка, колкото и невероятно да беше, се появяваха пясъчно отцветени кимащи магарета, сякаш беше в Южен Ирак, а не в покрайнините на Лос-Анджелис. Кой терминал? Попита пак шофьорът на таксито. Терминал? Международен? Вътрешен? Кой компания? Запелтечи тя, защото нямаше представа къде отива. Международния. Слънцето залязваше сред облаците с детайлите и великолепието на маслена картина, хаосът от преплетени телефонни жици се чернееше на фона му. Изпита тръпка на преждевременна носталгия по Лос-Анджелис и Америка, онази Америка на пустините, бензиностанциите, дългите шосета и изобретенията. Кой компания? Я млъквай, едва се сдържа да не каже тя. Още не съм решила. Насили се да започне да мисли ясно и разумно. Проблемът беше съвсем прост. Беше се влюбила в мъж. Подобно нещо можеше да се случи на всекиго, като се изключеше фактът, че е международен терорист.
Симптомите й бяха познати, само 30% от мозъка й функционираха. Останалата част беше заета от комбинация от фантазии и спомени. Всеки път, когато се опитваше спокойно да прецени положението и да направи някакъв план, умът й биваше завладяван от представи за безкрайно бъдеще с Ферамо, започващо с гмуркане в кристалните карибски води, последвано от чукане в бедуински шатри в суданската пустиня и завършващо с брачен живот в стил Грейс Кели, принц Ренье, яхти, дворци и т.н. с Ферамо, който след някаква изумителна душевна акробатика се е превърнал от терорист в известен кинорежисьор-филантроп, а може би и доктор-учен-някаква неопределена мъжка професия, включваща и уменията да се поправят коли. Не трябваше да ходи на срещата на остров Каталина. Опитваше се отчаяно да се вземе в ръце. Няма, повтаряше си тя, да преследвам никой мъж. Жените са еволюирали и са се научили да правят всичко, което е била мъжка работа, а мъжете са отговорили с регрес. Те дори вече не могат да ремонтират разни неща. Но в този момент Ферамо, облечен в контешки костюм, ровичка шеф двигателя на хеликоптера под обожаващите погледи на екипажа. С последно завъртане на гаечния ключ двигателят се включи с рев, а екипажът за ръкопляска и завика ура. Ферамо я грабна през кръста, отметна главата и назад и страстно я целуна, преди да я метне в хеликоптера. Мобилният ти телефон отново зазвъня. На мониторчето пишеше извън обхвата. Ферамо. Трябваше да е той. Аз съм, заговори Кейт. Събудиха ме през атлантически мисловни вибрации. Каниш се да направиш нещо лошо, нали? Не, не. Само, Пиер притежава хотел за водолази в Хондураси. Да не си посмяла да го следваш в Хондурас. Това е лудост. За какво се труди през всичките тези години, ако ще се поддадеш на чара на някакъв смехотворен плейбой в стил Доди Алфайет? Вероятно има косми по гърба. След 4 години ще те затвори в къщи с Фередже, докато той пътува по света и чука кандидат звезди. Не е вярно. Ти не го познаваш. О, моля те. Ти също. Оливия, просто се прибери. Оправи положението си в Sunday Times. Продължавай да градиш кариера и живот, които никой не може да ти отнеме. Ами ако е истина? Ако е от Ал-Кайда? Тогава се прибери още по-бързо. Освен без кариера, ще останеш и без глава. И не, не се опитвам да си присвоя сюжета ти. Извинявай за това, овчедушно рече Оливия. Всичко е наред. Нямам намерение да прекарвам остатъка от живота си с него. Просто исках малко. Не е нужно да търчиш до шибания Хондурас за едно малко. Качвай се на полета до Хитрол още тази вечер и утре ще се видим. Таксито вземаше бетонния завой към залите за заминаващи. Така, пристигнахме. Международен терминал, намеси се шофьорът. Кой компания? Ще сляза тук. Много си податлива на мъжете. Е, поне не съм се омъжвала два пъти, рече Оливия, като се опитваше едновременно да слезе от таксито, да даде бакшиш на шофьора, да хване сака и да стисне телефона между ухото и рамото си. Това е, защото си била шоково вкарана в преждевременно помъдряване поради случилото се с семейството ти. Иначе до 20 годишна възраст щеше да си омъжена, също като са ученичките ти. Оливия беше връхлетяна от внезапна интуиция. Да не си се скарала с Доминик. Попита тя, като се мъчеше да обясни с знаци на шофьора, че не е възнамерявала да му дава бакшиш от $20 за $30 в курс. Мразя го. А, значи все пак историята ви продължава. Любовта и омразата са едно и също чувство. Обратното на любовта е безразличието. Млъкни. Мразя го. Та значи ще кацнеш утре към 3. Ела направо тук. Да, ще ти се обадя, изрече със съмнение Оливия и тръгна към терминала. Оливия обичаше да пътува сама, беше в движение само с един малък сак и отговаряше сама за себе си. Усмихна се радостно, когато автоматичните врати се плъзнаха да я приемат. Откъде знаеха кога да се отворят? Караха я да се чувства важна особа. Седна на една от редиците с пластмасови седалки и започна да наблюдава летищния свят, който се нижеше край нея, разтревожено семейство, обуто с гуменки, с пастелни якета и издути раници, които представляваха униформата на туристите, стиснали здраво чантите си, оглеждащи се страхливо и скупчващи се да се предпазят от един чужд свят. Дебела мексиканка с бебе следваше сърдито на вид момче. Сети се за думите на Кейт.
Дали щеше да остане Рейчел Пиксли и да води обикновен живот, ако не беше катастрофата? Не, помисли тя. Нямаше обикновен живот. Животът беше крехък и причудлив и се променяше от нищо и никакво. От човека зависеше да извлече удоволствията му. Извади намачкана разпечатка на електронна поща и я зачете отново. От редактор Маймунско Айлан. Со. Ук. Относно Пиер Ферамо. Драга Оливия, тази сутрин Пиер Ферамо ни се обади лично. Мусю Ферамо обясни, че хората му са допуснали непростима грешка, с която ти нямаш нищо общо. Говори за теб с най-ласкави думи и помоли незабавно да те възстановим на работа. Не знам как да ти се извиня за погрешната преценка. Получихме материала, който ни изпрати, отличен е. Мисля, че в него има достатъчно хляб да продължиш да работиш. Искаш ли ти да продължиш с него или би предпочела да отидеш в Хондурас и да пишеш за водолазите, за които спомена Мусю Ферамо? Ако желаеш, бихме могли да изчистим материала за кандидатките от вторичните елементи и да го пуснем в твоята рубрика. Уведоми ни. Още веднъж извинявай, очакваме още много превъзходни материали от теб в бъдеще. Сали Хокинс, редактор, Елан, сложи я в чантата и извади разпечатките на полетите на Експедия. Имаше полети в 20:50 до Лондон и в 20:40 до Ла Сейба в Хондурас през Мексико Сити. Оставаше само да реши. 23. Но за жалост Оливия не можа да реши. Беше запратена в царството на нерешителността, което познаваше като опасно място, където можеше да се скита с дни, все по-залутена в лабиринта на безкрайните за и против и различните възможности. Единственият изход беше да вземе решение, какво да е решение, след което можеше поне да се измъкне и да вижда ясно нещата. Смръщила чело в сериозен размисъл, тя пробяга с очи по таблото на излитащите самолети да провери за полета до Лондон, Акапулко, Белиз, Богота, Канкун, Каракас, Гуадалахара, Гватемала, Лапас. Какви ги върша? Мислеше тя. Ако се върна в Лондон, ще седя под тъпия дъжд и ще пиша статии за трапезарии. Отвори пътеводителя на Хондурас. Рай от плажове с бял пясък и гористи възвишения, заобиколен от кристални карибски води. Островите бе и предлагат най-зрелищното гмуркане в Карибско море. Ме, помисли тя, докато прелистваше пътеводителя и търсеше Папаян, островът, на който се намираше курортът за екологично гмуркане на Ферамо. Най-малкият остров в архипелага Папаян предлага потапяне в атмосферата на 50-те години. Голяма част от населението е смесица от тъмнокожи, карибци, испанци и други заселници, преки потомци на претърпели корабокрушения ирландски пирати. Единственият бар в селото, Ведро с кръв, е център на клюките и обществения живот. Очите й светнаха. Звучеше страхотно. После се сети за думите на майка си относно забавленията и опасностите, взе друга книга, книга за Ал-Кайда и я отвори на прегънатата страница в глава Такфири. Служители на разузнаването предупреждават, че Такфири, дъщерна организация на Ал-Кайда, не оправдава ислямските си корени, защото членовете й пият алкохол, пушат и дори се дрогират, наред с женкарството и обличането в контешки западен стил. Целта им е да се слеят с това, което наричат корумпирано общество, за да го разрушат. Професор Абсалом Уиджет, британски учен от ислямски произход и автор на Защо е малко вероятно в Елабейр да се появят плазмени телевизионни екрани, ги описва като разрушително безпощадни, сърцевината на ядрото на воинстващите ислямисти. Оливия бе взела решение. Отиде до пощенската кутия и пусна плик, адресиран до апартамента и в Лондон. В него имаше дискета с съдържанието на компютъри, включително и снимките, които беше направила в безопасната стая на Ферамо. Един билет до Ла Сейба, Хондурас, каза тя на жената на гишето. Еднопосочен или двупосочен? Еднопосочен, мрачно отсече Оливия. 24. Централна Америка. Пътуването се разви от болничната хигиена на летището на Ла. А. До лудостта на Латинска Америка с главозамайва бързина. На развълнуваната Оливия и се стори, че се намира в забързана версия на викторианска експедиция. Бъртън или Спиик тръгват от Лондон за Кайро с колоса Ниаки, после все повече затъват в африканския континент и загубват разсъдъка, имуществото и зъбите си.
Летището на Мексико Сити беше истинска лудница. Седалките бяха от изтъркана волска кожа, минаваха мъже в каубойски ботуши, с умбрела и огромни мустаци, жените бяха издокарани с впити джинси и тънки токчета, обсипаните им с паяти бюстията преливаха като наводещи на телевизионни игри, а телевизионните игри и музикалните видеоклипове на огромните екрани едва се крепяха от към страната на мекото порно. Оливия имаше работа. Обади се на Сали Хокинс и каза, че ще се заеме с материала за гмуркането, но ще удължи престоя си с няколко дни. Искаше да пообиколи островите бе инкогнито и да се добере до каквото може, преди да оповести присъствието си. Купи си евтини джинси и потник, откри другерия и душ, боядиса косата си червена, а после прибягна до стария си паспорт, който съвсем незаконно беше обявила за загубен, когато смени името си и се превърна в Рейчел Пиксли. Мисълта за самолетната храна обикновено я отблъскваше, но тук се изкуши от ароматите и изяде огромна чиния бурито с пържен боб, салса, гвакамоле и шоколадов сос. Връзката на Атапазала се и Бав Хондурас беше след 5 часа, а атмосферата на изхода за самолета беше определено празнична. Когато пъстрата група пътници се качи на раздрънкания самолет, закъснението се беше превърнало в пълнокръвен купон, на който се консумираха жилави сандвичи и се пиеха подправени с текила зловещо зелени напитки. Мъжът до Оливия непрекъснато и предлагаше да пине текила от бутилката, но тя му обясни, че е преяла спържен боб с шоколад и не може да поеме нищо друго. 40 минути след началото на полета тъпият филм, който беше гръмко обругаван от пътниците, изчезна от екрана и от високоговорителя се чу гласът на капитана, първо на испански, после на английски. Госпожи и господа, говори вашият капитан. Със съжаление ви уведомявам, че имаме проблем с самолета и няма да кацнем в Ласейба. Отиваме на друго място. Ще ви съобщим допълнително. Довиждане. Оливия моментално разбра, че става дума за отвличане. Времето се влачеше едва-едва, както твърдят, че ставало придавене. Общото обзело я чувство, реши тя, беше тъга, тъга, че никога няма да успее да стане голяма журналистка и никога няма да види името си под значима история. Опита да си припомни житейските правила, после отчаяно реши, че те не са в сила, когато умреш. За малко се ободри при мисълта, че отново ще види родителите и брат си, които щяха да са в ангелски одежди и с крила. После помисли, о, по дяволите, ако знаех, че това ще се случи, щях да се изчукам за последно с феромона яхтата. 25. Тегусигалпа, Хондурас. Добре, стига вайкане, каза си рязко тя, бръкна в чантата за лютивия спрей и впи поглед в капитанската кабина, за да състави план. Мъжът до нея и протегна бутилката с текила. Този път отписна слада огромна глътка. Върна му я и с учудване забеляза, че той я поема с весела усмивка. Огледа самолета и видя, че никой не се държи като човек на прага на смъртта. Стюардесата вървеше по пътеката с поредния поднос зловещи напитки и пълна бутилка текила. Всичко е наред, обясни мъжът до нея. Няма защо да се тревожите. Авиокомпания Атапа никога не знае къде ще се приземи. Съкръщението й означава винаги си носи парашут. И се заля в гръмък смях. Приземяването в Тегусигалпа по-скоро приличаше на падане на трактор върху ръждясал железен покрив. Но въпреки това пътниците заръкопляскаха и приветстваха пилота. Докато се качваха в очукан автобус, закапаха първите капки дъжд и скоро, както се друсаха по задните улички на града край олющени колониални сгради и дървени бараки, по покрива заплющя истинска тропическа буря. Беше някак уютно. Оливия реши, че хотел Ел Парадор ще е най-добрият. Сгъването на туалетната хартия беше безупречно както по отношение на остротата на ъгъла, така и по спретнатостта си. Единственият проблем беше, че подът на банята бе залят с 5 см вода. Вдигна слушалката да се обади на рецепцията, но тя изгъргори в отговор. Тръгна сама надолу, поиска бърза доставка на кофе и парцали и се върна в стаята, където седна с кръстосани крака върху ярката ковертюра на леглото и започна да подрежда притежанията си. Подреди всичко пред себе си и започна да прави два списъка, съществени за остатъка от пътуването и ненужни. Ненужни включваше потника и джинсите, прекалено горещо беше за тях и красивата новичка маркова кожена чанта прекалено тежка, прекалено запомняща се и прекалено луксозна. На вратата се почука. Ън моменто, порфейвър, извика тя и скри изследователските си материали и шпионското оборудване под одеялото. Пасе аделанте звезда. Звезда момент, моля.
Влезте. Исп. Б. Пере. Вратата се отвори, последвана от Парцал и усмихнато момиче с кофа в ръце. Оливия посегна към Парцала, момичето поклати глава, но все пак двете заедно изсушиха пода. Оливия изпразваше кофата, а момичето поддържаше несекващ поток от испанска реч, най-вече на тема колко е весело долу в бара. Когато подът беше сух, двете се изправиха, усмихнаха се и се възхитиха на работата си. Оливия реши, че трябва, като се надяваше да не е прекалено неоколониалистко, да замени бакшиша за този приятелски дух с кожената чанта, както и с някои дрехи от списъка ненужни. Жената остана доволна, макар и не чак толкова доволна, че да даде израз на разбирането си за изключително модната маркова чанта, но може пък да беше някоя изключително възвишена натура, която презираше етикетите. Прегърна Оливия и кимна надолу към бара. Си, си, мостарда звезда, рече Оливия. Звезда да, да, по-късно исп. Б. Пере. Най-добре се въздържай от маргарити, заповяда си Оливия, докато пъхаше ценностите си в сейфа и затваряше ципа на бежово-зеления сак с съществените за остатъка от пътуването. Я, стига, каза си тя, като влезе в весело украсения двор. Всички са вкиснати като глътнали оцет. Пийна от първата си страхотна маргарита. Салут. Звезда, звезда на здрава исп. Б. Пере. Хубав побелял мъж с мустаци, невероятно пиян, се беше навел над китарата си, когато се дотътри тълпа от пътуващи хипита, бизнесмени и местни хора. Когато доморасливият мариачи започна да им дотяга, песента му бе рязко заменена от гръмка салса. След секунди дансингът се напълни с местни хора, танцуващи прекрасно сложните подробни стъпки, имаше и няколко гринговци с вратовръзки, които неопределено се кълчеха. Оливия, която за кратко време беше излизала с венецуелския кореспондент на Ройтерс и бе развила страст към салсата, гледаше като хипнотизирана как го правят танцорите, израснали с ритъма й. През масата от тела вниманието й се прикова върху ниско подстриган мъж с изрусена до бяло коса. В центъра на тази веселба и невъздържано пиене той седеше на една маса, наведен напред, опрял брадичка на ръката си и внимателно наблюдаваше тълпата. Беше облечен в торбести хип-хоп дрехи, но изглеждаше прекалено хладнокръвен и съсредоточен, за да е турист, пътуващ с раница. Няколко минути по-късно се появи отново точно пред нея. Не се усмихна, само повдигна вежда към дансинга и протегна ръка. Секси младеж, а и нахакан. Напомняше и за някого. Беше страхотен танцор. Не се движеше много, но знаеше какво прави, на нея и оставаше само да го следва. Никой от двамата не проговори, просто танцуваха с доближени тела, ръката му я водеше там, където искаше тя да отиде. След няколко номера крайно вежлив възрастен местен мъж прекъсна танца и ми поиска да танцува с нея. Русият добронамерено я отстъпи. Следващия път, когато вдигна поглед, него го нямаше. Най-сетне спря да танцува и избърса чело, когато усети ръка върху лакътя си. Беше камериерката, на която беше подарила чантата. Върни се в стаята си, бързо прошепна момичето на испански. Защо? Попита Оливия. Някой беше там. Какво? Видя ли някого? Не. Трябва да тръгвам, нервно рече тя. Върви и огледай. Бързай. Оливия моментално изтрезня и се втурна към стаята си по стълбите, не с асансьора. Пъхна ключа в ключалката, спря и рязко отвори вратата. Стаята представляваше маса странни сенки, хвърлени от уличните лампи, светещи през палмите и комарниците на прозорците. Все още на прага посегна към ключа и светна, нищо. Заслуша се отново, затвори вратата зад гърба си и провери банята, пак нищо. Отиде до сейфа. Беше недокоснат. После погледът и се спря на съка. Беше полуотворен, а знаеше, че го бе затворила плътно. Дрехите, които беше оставила сгънати, бяха разбъркани. Пъхна ръка под тях и напипа нещо като полиетиленов плик, пълен с брашно. Издърпа го разтреперена, видя, че е пълен с бял прах и в същия миг чу тежки стъпки в коридора. Разкъса плика, мушна показалеца си вътре и го прокара по венците си, като по нетвърде неприятен начин потвърди подозрението си, че съдържа кокаин, и то в доста голямо количество. Точно тогава стъпките спряха пред вратата и Оливия чу силни викове и блъскане по вратата. Ла полиция, ла бро, ла пуерта. Ън моменто, пор фейвър. Звезда, звезда, полиция. Отворете вратата. Момент, моля. Исп. Б. Пере.
Нямаше голям избор, да отвори вратата на полицията с чувалче кокаин в ръка, или да скочи от петия етаж. 26. Спри, дишай, мисли. Влезе в банята и пусна водата в туалетната. Под прикритието на шума вдигна комарника на прозореца и отстъпи една крачка. Замахна колкото можа и изхвърли с всичка сила пластмасовия плик през прозореца, като си мислеше, на някой там отвън ще му падне късмет от небето. После, като чу далечно плюкване, върна комарника на мястото му и спокойно отвори вратата. Когато се изправи очи в очи с полицаите, видя, че не са чак толкова страшни. Бяха пъпчиви юноши, кажи речи, я гледаха извинително. Седна на един твърд стол и започна да ги наблюдава как претърсват стаята, като се опитваше да разбере дали знаят какво търсят и къде да го търсят. Дали бяха истински полицаи? Или военни? Актьори? Безработни актьори тире консултанти по начин на живот? Тодо е стабиен, обяви най-сетне единият. Грациас. Дисцулпенос. Но отиене импортанция звезда, отвърна тя, което не беше съвсем вярно, но беше англичанка и вярваше в силата на вежливостта, защото, както пишеше в наръчника на доброволките, в една гума няма нищо освен въздух, но именно той кара колелата да се движат по-гладко. Звезда, всичко е наред. Извинете ни. Няма значение. Исп. Б. Пехре. Анцигарило. Попита по-младичкият и извади пакет. Муцхас грациас, отговори тя, взе цигарата и се наклони в очакване на огънче. Изведнъж и хрумна, че може да е с марихуана. Прищя и се да имаше малко текила да предложи на полицаите. Имаха вид, като че ли бяха податливи на чашката и в пияно състояние можеше да й кажат кой ги е пратил. Портю е стана кой? Звезда, все пак опита тя. Звезда, цигара. Много благодаря. Защо сте тук? Б. Пехре. Двете момчета се спогледаха и се засмяха. Били получили сигнал. Посмяха се още малко, допушиха цигарите си и си тръгнаха, сякаш и бяха приятели от детинство, наминали на купон. Когато се увери, че са напуснали хотела, тя се свлече, опряла гръб на вратата. След малко изплува от мъглата на страха и объркването си и се попита, в съответствие с житейско правило номер 7, важно ли е наистина? За нещастие, отговорът беше да. Реши сутринта да се обади в британското посолство. Стига да имаше такова. Оливия прекара ужасна, гореща, тревожна и безсънна нощ. Изпита облегчение, когато чу петела, който предизвестяваше края й. Когато слънцето надникна между блестящите върхове на палмите, светлината му бе разочароващо бледа, не като на мощното утринно карибско слънце. Отвори прозореца и погледна надолу към спокойните води на пристанището и ръждясалите железни покриви, пое от тежкия ароматен въздух. Долу на улицата група местни жени говореха и се смееха. От нечие радио долиташе тромавата музика на мариачи. Осъзна, че пътниците не разполагаха с никаква информация как или кога ще стигнат до края на пътуването си. Зачуди се дали няма да останат тук завинаги, като купонът продължава ден подир ден, докато не започнеха да вършат нищо друго освен да пият текила и да спят под дърветата от зори до здрач. Долу на рецепцията на стената беше залепен смачкан лист хартия. Пасайерос диата папер лоца иба. Ел аутобус салдрадел хотела ла аеропуерто ей лоз 9 ди ломанана. Звезда, звезда пътниците на атапа за ла сейба. Автобусът ще потегли от хотела за летището в 9 сутринта. Исп. Б. Пехре. Вече беше 8. Оказа се, че мобилният телефон на Оливия не работи в Хондурас. Попита момчето на рецепцията дали може да ползва телефона. Той отвърна, че телефоните не работят, но вън имало обществен телефон. Надолу по улицата овехтял синьо-жълт знак, провесен на криво от дървен навес, намекваше, че наблизо има или телефон, или овча глава. Започна с разпит на хондураските телефонни услуги, готова за дълга и досадна поредица от сигнали за ето, неотговаряне на звъненето и непрекъснато викане и диктуване на думи буква по буква, завършващо с прекъснат разговор. Вместо това на телефона веднага се обади очарователно момиче, което говореше перфектен английски, даде и телефона на британското посолство и я информира, че отваря в 8:30. Беше 8:15. Дали да изчака? Или да се върне на бегом да си опакова багажа, така че да успее за автобуса? Реши да остане при телефона. В 8:25 се появи жена с две дребни дечица и започна да се навърта наоколо.
Оливия се помъчи да не й обръща внимание, но се засрами и отстъпи мястото си. Жената поде дълъг емоционален разговор. В 9:15 започна да крещи, а по-малкото дете се разрева. В 9:13 и двете деца се заливаха в сълзи, а жената удряше с слушалката по стената на кабината. Щеше да изпусне скапания автобус и самолета и да остане за вечни времена в Тегусигалпа. В края на краищата се оказа съвсем просто. Отвори вратата, кресна, ти, вън, и набра номера на посолството. Ало, британско посолство? Здравейте, името ми е. По дяволите, кое да каже? Рейчел Пиксли, бързо изрече тя, като се сети, че това е името в паспорта, който беше използвала при покупката на билета. Да, с какво можем да ви помогнем? След като обясни накратко проблема, я свързаха с мъж, от чийто отчетлив английски глас изведнъж и се доплака от умиление. Все едно се беше сблъскала с някой британски татко или полицай, след като е била преследвана от бандити. Хе-ме-ме-ме, рече човекът, когато тя свърши. Ако трябва да бъда откровен, подобни неща са обичайни за полетите от Мексико Сити. Сигурна ли сте, че не са бъркали в багажа ви тогава? Да. Прередих си сака, преди да изляза от стаята. Наркотиците ги нямаше. Някой е влизал в стаята ми, докато съм била долу в бара. Притеснявам се от някои хора, с които се запознах в Л.А. Мъж на име Пиер Ферамо и някои странни неща, които се случиха. По линията се чу леко бръмчене. Можете ли да изчакате секунда? Попита англичанинът. Трябва да се обадя на другата линия. Един момент. Погледна нервно часовника си. Беше 9:03 минути. Надеждата й бе в махмурлука на всички пътници, който положително щеше да ги накара да закъснеят. Извинете, върна се мъжът на телефона. Госпожица Пикси, нали? Пиксли. Да. Вижте сега. Не е нужно да се тревожите за онези наркотици. Ще уведомим съответните власти. Ако възникнат нови проблеми, обадете ни се. Бихте ли могли да ни уведомите за маршрута си? Ами смятам да взема днес самолета до Попаян, да остана за няколко дни в селото, а после може би ще се преместя в хотела на Ферамона и Лабонита. Прекрасно. Ще съобщим да ви наблюдават. Защо на връщане не се отбиете да ни разкажете как е минало? Оливия затвори телефона, гледа втренчено секунда-две право пред себе си и замислено прехапа устни. Дали телефонът наистина забръмча, когато спомена името Ферамо, или пак се обаждаше развинтеното и въображение? В хотела младежът на рецепцията я информира, че автобусът за летището е потеглил преди 10 минути. За щастие налетя на получателката на марковата чанта, която й каза, че ще накара съпруга си да я закара до летището с микробуса си. Наложи се доста да го чака. Когато се додрусаха до залата за заминаващите, беше 10:22. Самолетът трябваше да излети в 10. Оливия препускаше по пистата, повлякла подире си малкия сак и махаше като луда, а двама мъже в работни комбинезони започнаха да отделят стълбата от самолета. Като я видяха, се засмяха и я върнаха обратно. Единият се качи преди нея и задумка по вратата, докато не я отвориха. Когато влезе в претъпканата кабина, я посрещнаха вяли приветствия. Спътниците й бяха бледи и крехки след снощните излишества, а пилотът минаваше по пътеката и се здрависваше с всеки един от тях. Почувства се по-сигурна, докато не разпозна в него пияния мустакат мариачи от снощния посветен на салсата купон. На летището в Ласа и Баси купи билет до Попаян и отчаяно се отправи към стойката с вестниците само за да открие, че няма чуждестранни с изключение на един тъим от преди 3 седмици. Купи си елсеипски елдиарио, тръшна се на оранжевата седалка до изхода за самолета, зачака да обявят полета и запрелиства вестника в опити да намери някаква нова информация за през океани. Усети се леко развеселена при вида на снощния си партньор по танци с сериозното изражение и ниско подстриганата изрусена коса. Приличаше и на Еминем. Излъчваше същата пагубна печал. Приближи се и седна до нея, предложи и бутилка с минерална вода. Благодаря, каза тя, като се наслаждаваше на лекия допир на ръцете им, когато я пое. Динода. Лицето му беше почти безизразно, но имаше пленителни очи, сиви и интелигентни. Опитайте се сега да не повърнете, рече той, изправи се и тръгна към стойката с вестниците. Внимание, каза си Оливия, внимание. Ние не сме туристки с огромни раници през свободната си година.
Ние сме видни чуждестранни журналистки и евентуално международни шпионки, тръгнали на мисия от глобално значение. 27. Папаян, остров Бей. В далечината се появи остров Папаян и скоро започнаха да се спускат над кристалното тюркуазено море към бели коралови плажове и пищна зеленина. Самолетчето се приземи с чудовищен удар, после заподскача по непавираната писта и зави надясно към паянтово дървено мостче, сякаш беше велосипед, и най-сетне рязко спря до ръждясал червен пикап и дървената бела с надпис «Добре дошли в Папаян», истинският остров, обитаван от героя на Дефо Робинзон Крузо. Възникна проблем при отварянето на вратата. Пилотът я дърпаше отвън, а отвътре хипи с огромна раница на гърба се взираше в дръжката с лени възторки от време на време я побутваше, сякаш бе гасеница. Русият младеж стана, отмести хипито, хвана дръжката, опря рамо на вратата и я отвори. Благодаря, мой човек, овчедушно промърмори хипито. Някой беше оставил британски вестник на седалката. Оливия жадно го сграбчи. Когато слязоха, ги натовариха в задната част на пикапа и тя щастливо пое от чистия въздух и се огледа. Беше забавно да се вози на пикап сред туристите с раници. Задрусаха се по песъчливата писта, а после поеха по главната улица на Уест Енд. Приличаше на кръстоска между уестърн и филм за дълбокия юг. Къщите бяха дървени с веранди. На някои от тях имаше люлеещи се пейки, на други избелели, удобни на вид дивани. Възрастна дама с бяла, накъдрена на апарат коса и бледа кожа, облечена с жълта рокля, вървеше по улицата с дентелено чадърче, а на няколко крачки я следваше висок, извънредно красив тъмнокож. Оливия се извърна и забеляза, че русият мъж я гледа втренчено. «Къде сте отседнали?» попита той. «В пансиона на госпожица Рути». «Значи трябва да слезете тук», заяви русият и удари по вратата на шофьора. Забеляза мускулите под ризата му. Той скочи долу да й помогне, разтовари сака и го занесе нагоре по стълбите на зелена дървена веранда. «Пристигнахте», обяви и протегна ръка. «Мортън си». «Благодаря, Рейчел». «Тук ще се чувствате добре», извика той през рамо, докато се качваше обратно в пикапа. «Ще се видим във ведро с кръв». Когато Оливия почука на жълтата врата, започнаха да падат тежки капки дъжд. Отвътре долиташе топла миризма на печено. Вратата се отвори и пред нея застана изключително дребна старица. Имаше бяла кожа, златисто-червени кадрици и беше препасена с престилка. Оливия изведнъж се почувства като в приказка, стори се, че вътре ще завари вълк с червена шапчица, няколко джуджета и бобено стъбло. «Е, с какво мога да ви помогна?» Старицата говореше с силен ирландски акцент. Може пък историите за ирландските пирати да бяха верни. «Дали имате свободна стая за няколко нощи?» «Разбира се», отвърна госпожица Рути. «Влезте и седнете. Ще ви приготвя закуска». Оливия Поло очакваше да изскочи някой лепрекон и да й помогне с съка. Кухнята беше построена изцяло от дърво и боядисана с модерните през 50-те години патешко жълто и горско зелено. Оливия седна на кухненската маса, дъждът барабанеше по покрива, а тя се замисли за това как създаването на дом няма нищо общо с строителството и зависи единствено от това как го усещат различните хора. Беше сигурна, че госпожица Рути би могла да се нанесе в аскетичния мезонет на Ферамо в Майами и да успее да го превърне в колибката на Снежанка или в малка къща в прерията. Закуси спържен боб и царевичен хляб от чиния с две сини ивици, която и напомни за детството й. Госпожица Рути обясни, че имала две свободни стаи и двете с изглед към морето. Едната била на първия етаж, а другата, която всъщност била апартамент, на най-горния. Първата струвала $5 на нощ, а апартаментът – 15. Избра апартамента. Той имаше наклонени тавани, покрита веранда и изглед в три посоки. Приличаше на дървена къщурка в края на вълнолом. Стените бяха боядисани в розово, зелено и синьо. Имаше легло с желязна табла, а в банята – тапети, на които пишеше «Обичам те, обичам те, обичам те до безкрай». И най-важното – туалетната хартия беше сгъната безупречно. Госпожица Рути й поднесе чаша Нескафе и парче джинджифилов кейк. «Ще се гмуркате по-късно, нали?» – попита госпожица Рути. «Отивам веднага», – отвърна Оливия. «Щом си разопаковам багажа. Идете в бараката на Рик. Той ще се погрижи за вас». «А тя къде е?» Госпожица Рути я изгледа сякаш беше луда.
Оливия изнесе кафето и кейка на верандата заедно с вестника и полегна на походното легло с избелели цветчета. Имаше статия, озаглавена Ал-Кайда, свързана с експлозията в Алхесирас. Започна да я чете, но заспа под звуците на дъжда, изливащ се върху спокойните води на залива. 28. На 20 метра под повърхността всичко приличаше на сън или на друга планета. Оливия, облечена в червен бански и водолазен екип, се намираше на ръба на бездна, стръмна канара, която се спускаше на 300 метра надолу в пропастта. Човек можеше направо да се хвърли, да направи салто и да започне да пада сам. Преследваше една оранжева риба балон. Беше красиво малко създание, ярко-оранжево и оформено като футболна топка, с огромни кръгли очи и рижи ресници до сущ, като излязло от филмче на Дисни. Пасажи от невероятно сини и зелени риби избухваха около нея като шарки на плажна хавлия от 50-те години. Дуейн, нейният придружител в гмуркането, дребничък, към 22 годишен дългокос хипи, удари юмруците си един в друг, за да й напомни да провери кислорода си. Тя вдигна манометъра. Бяха изтекли 50 минути, а и се струваха като 5. Погледна нагоре, където слънчевата светлина докосваше водата. Изпита шок, като разбра колко дълбоко се намира, чувстваше се напълно у дома си. Единственото, което трябваше да помни, бе да не се паникьосва и да диша. Пое неохотно нагоре след подобната на оса фигура на Дуейн с неговата мека права грива, поддържаше ниска скорост, усещаше как въздухът се разширява в маската и го поемаше на кратки вдишвания. Проби повърхността и смаяно се загледа в другия свят, ярката слънчева светлина, синьото небе, веселата редичка от дървени каштурки край брега, измамно близки. Беше се чувствала като на дълбочина 10 метра, на милиони километри от цивилизацията, а сега водата беше толкова плитка, че почти можеше да стъпи на дъното. Двамата с Дуейн доплуваха до корабчето на Рик, уловиха се за ръба на стълбата и свалиха маските си, еуфорични от гмуркането. Метнаха поясите с тежестите на дървената палуба, разкопчаха бутилките с въздуха и зачакаха помощ да се изкачат. На пейките пред колибата се беше настанила малка група, потънала в разговор. Никой не беше ги забелязал. «Кретени! Какво става?» викна им Дуейн. Изтегли се на корабчето и помогна на Оливия да се качи. «Ей, Дуейн, отговори един от тях, видя ли долу нещо гадно?» «Не, човече. Прекрасно е. Синя вода». Оливия усети, че краката й леко поддават, когато тръгнаха по топлите дъски на корабчето. Гмуркането беше дълго. Дуейн плакнеше водолазните принадлежности във варел с сладка вода. Подаде и бутилка студена вода. «Станала си руса», рече той. Тя вдигна ръка към косата си. Беше се вкоравила от султа. Отиват и повече от червената. Толкова за 6 до 8-те измивания, каза тя и започна да потапя своите принадлежности във варела. «Ей, Рик! Какво става? Случило ли се е нещо?» попита Дуейн, когато двамата с Оливия се приближиха към групата. Рик, едър канадец с мустаци, беше по-възрастен от останалите. Имаше осанката на преподавател в колеж. Отидоха при маркиращите шамандури над пещерата на Морган, заобяснява Морган, като направи място на Оливия, а после бръкна в една хладилна чанта и подаде газирана напитка. Фредерик слезе там с група клиенти и срещна групата на Артуро от Роатан, идваща на среща им в тунела. Артуро казал, че е оставил маркираща шамандура, но когато Фредерик стигнал до там, шамандурата я нямало. Вероятно са я махнали хората на Ферамо. Оливия се смръзна при звука на това име, но опита да се държи нормално. Намеси се друг мъж. В събота някой беше оставил там шамандура, когато долу нямаше никой. Артуро я видял и се гмурнал да я провери, но нямало никой. Единственият начин да ги спреме по цял ден да висим с лодки по тези места за гмуркане. Ами може и това да направим, и то не само с лодка, заяви Дуейн с мрачен застрашителен глас. Групата започна да се разотива. Дуейн искаше да я изпрати до дома на госпожица Рути. За кого говорихте досега? Невинно попита Оливия. За хората от хотела отвъд Пъмпкин Хил. Там има луксозен екологичен курорт. Според някои хора собственикът бил петролен шейх. Опитват се да изтласкат всички останали водолази и да запазят пещерите и тунелите за своите гости. Говеда. Хотелът за водолази ли е? Май да, но ми се струва, че това е глупост. Той е ангажирал разните му там водолази и оксиженисти. Направил е дяволски голям кей. За какво му е такъв кей в Папаян?
Мислите на Оливия препускаха. Оксиженисти ли? Че те могат ли да работят под водата? Какво използват за горелката? Ацетилен. Той експлозив ли е? Да, ако го смесиш с кислород. Дори под водата. Разбира се. Все едно, пристигнахме. До вечера ще дойдеш ли във ведро с кръв? Да, добре, смотолеви тя. Ще се видим. Върна се бързо в стаята си и запрелиства вестника, като търсеше историята за бомбения атентат в Алхесирас, която беше видяла по-рано. Взрив в туристически комплекс, който се приписваше на Ал-Кайда. Предварителните разследвания показват, че взривното устройство е било на базата на ацетилен. Ацетиленът е лесно достъпен и често се използва от водолази в областта на промишленото заваряване. Ведро с кръв си го биваше. Представляваше дървена хижа с каменен пот, груб дървен бар и беззъб бармен. На бара седяха трима местни. Масите и пейките бяха пълни с туристи. Оливия намираше сексуалната политика на туристите за доста успокояваща. На очевидните демонстрации на сексуалност или завидно финансово положение не се гледаше с добро око. Явяването в компанията на скитащи туристи по бюстие и мини-пола беше точно толкова неприемливо, колкото и с делови костюм от Маркс и Спенсър или с рибарски ботуши. Стандартната униформа беше избелели протрити дрехи, които може и да са били подходящи при заминаването им от Стокхолм или Хелзинки, но след 6 месеца на гмуркане, ориз, грах и дизентерия им бяха станали с два номера по-големи. Когато влезе, Дуейн и махна да седне при него. Висок кикот изригна от към тримата местни на бара. Огледа се и видя, че единият разправяше вици и се беше надопил. Групата, която се гмуркаше при Рик, и направи място на дървената пейка. Единият разправяше изпълнена с жаргон водолазна история, която сякаш се отнасяше за хората на Ферамо. Та той приклещил един от тях в дяволското гърло без да пусне шамандура, и въздухът на човека свършил. Оливия се смути, когато Мортън си влезе в бара. Божичко! И какво направил нещастникът? Прерязал маркуча на другия. Наблюдаваше го как се присъединява към групата в дъното на бара, като поздрави по мъжки компанията, сякаш бяха членове на банда от Южен Л. А. И започнал да диша от бутилката му. Мортън си улови погледа и вдигна бирената си бутилка. Изразът на лицето му леко се промени, което може да беше, а може и да не беше усмивка. После започнал да се преобръща, докато успял да свали бутилката си и да отвори клапана. Към масата им се приближи мъж с вид на хипи от 70-те, огромни дебели мустаци, дълга коса, плешиво кубе. Здрасти, Рик. Искаш ли да заведеш с корабчето една група до Белкии? С някаква специална цел? Мъжът се усмихна с бавна усмивка на наслада. Ще получим дял. Добре. Да вървим. Идваш ли, Рейчел от Англия? Оказа се, че голямата торба с кокаин, изхвърлена миналата нощ на бреговете на Попаян, беше демократично разпределена между жителите на Уест-Енд. Оливия се попита дали не е торбата, която тя изхвърли през прозореца на стаята си в хотела. Беше крайно невероятно, но съзря някаква приятна повторяемост на събитието. По-голямата част от клиентелата на ведро с кръв се отправи към мястото с малка флотилия от оборудвани за гмуркане корабчета, едно от които се повреди по пътя. Оливия с възбуда забеляза, че Мортън си му се притече на помощ. Дръпна връвта на стартера, поровичка се вдросела, после извади мотора над водата. След като го почувърка няколко минути, го върна, дърпа връвта на стартера няколко минути и двигателят се включи без съществени проблеми. Пластмасова туба с ром и няколко с портокалов сок обикаляха от ръка на ръка. Когато стигнаха острова, който беше на 100 метра срещу брега и напълно необитаем, запалиха огън и смесиха напитките в кокосови черупки. В началото това и напомни за училищните купони, на които всички гадаеха кой с кого ще се свали по-късно, като се правеха на много печени и само от време на време избухваха в нервен смях. Имаше много песни и дрънкане на китари, докато се смъркаха купчинки кокаин и се раздаваха цигари марихуана. Хората започнаха да сядат около огъня и Оливия се присъедини към тях. Осъзна, че не може да се избави от присъствието на Мортън си и непрекъснато го следи с ъгълчето на окото си и леко се паникьосва, като го види да разговаря с друго момиче. От всичко това лъхаше на прекрасно юношество. Той изобщо не й обръщаше внимание, но погледите им няколко пъти се кръстосаха и тя знаеше.
Той се настани от отсрещната страна на огъня, а тя посръбваше питието си, като отказа предложения и кокаин, но от време на време дръкваше от някоя цигара с марихуана, която вървеше от ръка на ръка, и наблюдаваше сериозното му лице на светлината на огъня. Дуейн се наведе, за да влезе в поле зрението й, а правата му коса се спусна върху лицето. Рейчел, сериозно зашепна той, виждаш ли онези дървета там? Зад тях е скрит хеликоптер. Виждаш ли го? Увите в памук. Огледа се крадешком, а после заскача към дърветата като маймуна. Очевидно кокаинът си казваше думата. Вдясно от нея се завърза оживен спор, в който участваха хора, изцяло съгласни един с друг. Така е, така е, човече. Точно така е. Да, искам да кажа, това е толкова, толкова. Тъкмо това ти разправям. Именно това ти казвам. Някой тръгна към огъня, като си мърмореше. Сетивата могат да ни дадат усещане за реалност, която, изглежда, е същата реалност и наистина е свързана с тази реалност, но не е буквално същата реалност. Пъхна палеца си в огъня, изруга и падна. Оливия се отпусна назад и затвори очи. Някой беше донесъл касетофон и пусна френски шансони. Тревата беше прекрасна, крайно лека, крайно гаделичкаща и крайно секси. Променила си косата си. Отвори очи. До нея седеше Мортън си и се взираше в огъня. От слънцето е. Да, разбира се. Той полегна назад, опря главата си на лакът, гледаше я, очите му пробягваха по лицето й. Би могъл да се наклони още няколко сантиметра и да я целуне. Искаш ли да се разходим? Прошепна. Помогна й да стане, хвана я за ръка и я поведе към плажа. Хареса и допира на ръката му, беше груба и силна. Пътечката обиколи една скала, която ги скриваше от огъня, той спря, махна косата от лицето и я погледна с напрегнатите си сиви очи. Фината линия на скулата и челюстта му се очертаваха на лунната светлина. Изглеждаше зрял и опитен, сякаш беше преживял много неща. Взе лицето и в ръка я целуна дръзко и нахално, притисна я с тялото си в скалата. Целуваше се страхотно. Опипа уверено тялото й. Тя уверено го прегърна през врата, опиянена от целувката, докосваща мускулите на гърба му. Под ризата му напипа някакъв колан. Проследи го с пръсти до кръста му и го остави да отблъсне ръката й. Пистолет ли носиш? Не, скъпа, прошепна той. Просто се радвам да те видя. Радостта ти се усеща на много странно място. Целта ни е изненадата, отвърна той и сръчно бръкна в джинсите й. Божичко, наистина се чувстваше отново на 16 години. Дочу крясъци. Иззад скалата се появи Дуейн. Вторачи се в тях, като яростно дъвчеше дъвка. Ей, човече, корабчето се връща, дрезгаво рече той. Двамата се пуснаха и заоправяха дрехите си. Мортън си я прегърна през рамо и се върнаха при останалите. Той кратко се засмя. Боже, как ще качим тоя народ на корабчетата? Рик беше почти стигнал до една кокосова палма, може би в търсене на хеликоптер, увит в памук. Дуейн закачливо се носеше по плажа, без да спира да дъвче. Малка групичка беше отишла при лагуната и танцуваше във водата, размахвайки ръце над главите си. До умиращата жрава на огъня в оживения спор на съгласието се бяха включили още хора, които си викаха един на друг. Точно така го виждам, точно така го виждам. Именно. Именно така е. Мортън си въздъхна и започна да ги насочва към корабчетата. Вятърът беше спрял, морето беше мастилено черно и спокойно. Разговорът се насочи към Ферамо. Дуейн беше ядосан и се втренчи в светлините на другия край на острова, като дъвчеше яростно. Вече трябва да мериш всяка шибана дума, която казваш на Попаян, защото не се знае кой им пее в ушенцето и кой не. Човече, утре ще ида при тях. Ще сляза и ще ги науча. Ей, обади се Мортън си. Човече, ти си друсен. Дай по-кротко. Трябва да ги подхванем, рече Дуейн. Човече, това е шантава работа. Познаваме по-добре тези пещери от тях. Трябва да им разкажем играта. Втренчи се пред себе си, без да спира да дъвче, маниакално люлеещ единия си крак нагоре-надолу. Оливия потрепери. Мортън си я притегли към себе си и загърна раменете из пуловера си. Добре ли си? Прошепна той. Тя кимна щастливо. Знаеш ли нещо за онези хора? Поклати глава, като избягваше да среща погледа му. Внезапно се притесни от познанството си с Ферамо. Само каквото говорят хората. А ти?
Някой му подаде цигара марихуана, той силно дръпна и поклати глава. Оливия забеляза, че веднага издуха дима, без да го вдъхне. Все пак бих искал да видя хотела му. А ти? Смятах да отида. Реших, че ще е полезно за статията ми. Но звучи страшничко. Ти журналистка ли си? Пръстите им се докоснаха, когато и подаде цигарата. Дуейн продължаваше да се самонавива за Ферамой Пъмпкин Хил. Трябва да вземем нещо и наистина да ги подплашим. Например, да ги изненадаме. Или да направим нещо наистина гадно в пещерите, така че да не припарят повече там. За кого работиш? На свободна практика съм. В момента пиша материал за гмуркането за списание Елан. А ти какво правиш тук? Оливия прехапа долната си устна, когато Мортън бавно плъзна ръката си по коляното й, като натискаше с палец кръка и по пътя си нагоре по бедрото й. Пред дома на госпожица Рути двамата спряха в сянката на едно дърво. За секунда, когато погледна през рамо и се стори, че забеляза някой да вдига пердето в пансиона, а на фона на светлината се очерта силуетна глава. Скри се обратно в сянката. Мога ли да вляза? Прошепна той във врата й. С огромно усилие на волята тя лекичко се отдръпна и поклати глава. Той погледна надолу, успокои пресекливото си дишане и отново спря очи върху нея. Никакви среднощни посетители, а? Не и без придружител. Утре ще се гмуркаш ли? Тя кимна. Кога? Към 11. След това ще те потърся. Като се качи в стаята си, запрепуска трескаво напред-назад. Това монашеско само отрича не бе истинският. Не знаеше още колко време ще издържи. 29. Когато на следващата сутрин Оливия излезе на главната улица, дочу кокоригането на петел изпод миризмата на приготвените в дървените къщи закуски. По балконите играеха деца, възрастни хора дремеха на люлките на верандите. Скръбен мъж с бледа кожа и костюм на погребален агент я поздрави с вдигане на шапка. До него вървяха червено косо тъмнокожо момиче и бяло дете с сплескан нос, дебели устни и ситно къдрава коса. Русата бяла дама, която Оливия бе видяла при пристигането си, вървеше елегантно по улицата, все така под закрилата на дантеленото чадърче и красивия придружител. Оливия започна да си въобразява, че е попаднала в ненормална страна на кръвосмешения и вътрешно семейни бракове, където бащите спяха с племенниците си, а пралелите имаха тайни сношения с магарета. Тръгна към железарския и бакалски магазин, който беше забелязала предната вечер, пълен с ламаринени кофи, навити въжета и умивалници. Допадаше и мисълта, че в железарските магазини всичко е полезно и е на разумни цени. Дори да похарчеше много пари, те нямаше да са прахосани или пръснати екстравагантно. Табелата над витрината приличаше на свалена от погребална агенция в Чикаго през 19 век, закръглени, сложно изписани черни букви, които гласяха «Хенри Морган и синове», но вече се лющеха и разкриваха отдолу разяденото от времето дърво. Вътре висок мъж с черен костюм отмерваше ориз от голяма дървена каца с помощта на метален черпак, на Папаян не признаваха ориза на Анкъл Бен, който се вареше с торбичката. Мъжът мърмореше нещо на клиента си с ирландски акцент, неотстъпващ на акцента на госпожица Рути. Оливия се надвеси над тезгяха, запленена от разнообразието на стоките, въдички за риболов, фенери, корда, малки триъгълни флагчета, клинове, вакса за обувки. Когато вратата се отвори, дрънна към банка, разговорът рязко спря и глас с тежък акцент поиска цигари. Съжалявам. Цигарите свършиха. Нямате цигари. Гласът беше гърлест, с подчертан акцент, ратата се въргаляха, тътата се подчертаваха толкова силно, че излитаха почти със слюнка. Оливия светкавично отвори огледалцето на шпионския си пръстен, разтреперена от вълнение, че го използва за първи път. Мъжът, който стоеше с гръб към нея, беше нисък и дебел в кръста, облечен в джинси и поло. Тя премести лекичко ръка, за да го разгледа по-добре и дъхът изсекна при вида на ситно къдравата черна коса. Беше Алфонсо. Сведе бързо поглед и занаднича в едно писалище, престори се, че проявява дълбок интерес към стар барометър. Алфонсо изразяваше скептицизма си относно заявената липса на цигари с застрашителни звуци. О, със сигурност ще имаме цигари в четвъртък, когато пристигне корабът, говореше високият мъж. Опитайте припади във ведро с кръв. Алфонсо изруга и изхвъркна от магазина, като тресна вратата зад себе си и докара към банката до истерия. За секунда настъпи мълчание,
После собственикът на магазина и клиентът поведоха тих разговор. Успя да долови фразите в пещерите и козите на Орайли са мъртви, но реши, че това може да е стих от ирландска поема и строго си напомни да не разкрасява положението с живописни случки. Най-сетне се обърна и поиска кълбо канап, карта на острова, торбичка с моркови и голям нож, като добави небрежно. А, и пакет цигари. Каква марка желаете? Попита собственикът. А какви имате? Marlboro, Marlboro Lights и Camels, отговори той и хвърли весел поглед към улицата. Оливия проследи погледа му. Алфонсо беше потънал в разговор, но не можа да види с кого. Премести се леко вляво и зърна ниско под стриганата изрусена коса и торбестите хип-хоп дрехи. Вкопчи се в ръба на тезгяха, бузите й пламнаха, прониза я болка. Беше Мортънси. Мортънси беше дружка на Алфонсо. Подляр. Как можа да постъпи така идиотски? Вече не можеше да посети Ферамо. Ферамо нямаше да иска в харема си момиче, което се е сваляло лекомислено с един от придворните му. Беше успяла да срине цялата схема на мисията си с един жалък изблик на отсъствие на самоконтрол. Тайната на успеха се крие в това как излизаш от провала, каза си тя. Разполагаше с 2 часа до гмуркането. Трябваше да изстигнат да се качи на Пъмпкин Хил и да види какво става там. Твърдо бе решила да се добере до нещо. Като следваше указанията на картата, тя излезе от селото по пътека с множество разклонения. На всяко място, криещо потенциална заплаха да се загуби, тя оставяше по един морков, насочен към обратния път. Пред нея Пъмпкин Хил се издигаше от шубраците като тревиста могила в Южен Даунс, песъчливата пътека криволичеше нагоре по него открита и незащитена. Надясно шубраците продължаваха нагоре по малка долчинка отстрани до хълма. Когато се приближи, клекна и изпробва бинокъла си, като го насочи към върха. Улови движение зад едно дърво и продължи да се взира, като се опитваше да фокусира бинокъла. Показа се фигура в защитно облекло, носеща нещо, прилично на автоматично оръжие, и огледа околността. Оливия измъкна миниатюрния си фотоапарат и щракна. Това е възмутително, мислеше тя. Пъмпкин Хил е обществен терен. Хората трябва да могат да се разхождат без въоръжени мъже да насочват дула към тях. Оливия не приемаше оръжията за унищожение, било то масово или индивидуално. Като остави поредния морков, за да отбележи мястото, тя напусна главната пътека и тръгна към тясната, залесена долчинка в дясно от хълма. Движеше се ядосано, блъскаше клоните настрани, главата й вреше и кипеше от представи какво може да крои Ферамо в неговото измамно екоубежище. Беше сигурна, че кръежът е на базата на ацетилена и ще замине зала. А, може пък да обучаваше водолази оксиженисти за промишлеността, които да постъпят на работа в охладителните системи на енергийните централи, където да взривяват гигантски ацетиленови и кислородни мехури и да ги възпират с водонепропускливи прегради. Дърветата и шубраците стигаха почти до върха. На някои места земята беше почти невидима. Изкачването я покри с малки порязвания и дръскотини. Когато наближи върха, духът ти се повиши, докато не забеляза, че пътят е преграден от 3-метрова ограда с шипове на върха. Ако завиеше наляво, щеше да излезе на хълма, напълно видима за охраната. Вместо това тръгна надясно и стигна до дълбока клисура. От отсрещната страна имаше издатина, на която растеше дърво. Над него изкачването щеше да е съвсем лесно. Оливия претегли нещата. Не може да става и дума за падане от 15 метра, каза си тя. Ще прескоча клисурата, без да ми мигне окото. За Бога, беше виждала хиляди пъти как го правят русокоси принцове по чорапогащи във филмите на Дисни. Преди сериозно да е дообмислила нещата, тя скочи и се озова отсреща, като плесна в някаква смръдлива гадост. Успя да се спаси от падането в клисурата, като се вкопчи в основата на дървото, също покрита с гнусната пихтия. Обърна глава да я погледне и разбра, че в пихтията има нещо лошо. Ноздрите изобщо не я възприемаха. Като си припомни тренинга си от безбройните смръдливи туалетни в третия свят от времето на хипарските и пътешествия, тя рязко издиша и повече не поедах, докато не излезе от обхвата на вонята. После с горящи дробове насочи лице към небето, подуши внимателно, пое дълбоко дъх от прекрасния попаянски въздух и започна да смъква дрехите си. Лежеше по корем посутиени бикини, а покритите с пихтията джинси, фланелка и обувки бяха скътани на известно разстояние, откъдето не можеше да ги подуши.
Беше невидима за охраната отстрани на хълма и надничаше през шпионския бинокъл към курорта на Пиер Ферамо. Тюркоазената коралова лагуна бе изпъстрена с палми и дървени шезлонги, покрити с кремави ленени възглавници. В центъра на дървен подиум беше издълбан квадратен басейн. Голямата структура с сламен покрив зад басейна очевидно беше само рецепцията и ресторанта. В лагуната се бе проточил дървен пристен, водещ към бар с сламен покрив. От двете му страни две пътеки стигаха до водата, а край всяка имаше по три колиби с сламени покриви. Всяка разполагаше с засенчена дървена веранда с дървени стъпала, водещи право в морето. Сред палмите, на ръба на плажа, бяха разхвърлени още 6 колиби за гости. Ме, помисли Оливия. Може би все пак трябва да го посетя. Дали не бих могла да наема някоя от колибите над водата? Или е по-добре да се настаня по-назад, в края на плажа? А пясъчните мухи? Клиентелата, излегнала се по шезлонгите и насядала на високите столчета край бара, приличаше на модели на Вог. Двойката пицирани каяци се клатушкаха от отсрещната страна на лагуната. Един мъж плуваше с шнорхил. Две момичета във водолазни костюми скачаха от ръба на скалата, ръководени от инструктор. Вдясно от курорта имаше паркинг, където бяха наредени камиони и багери, компресор и резервуари. Черен път се виеше около носа. Отвъд него солиден бетонен вълнолом минаваше край коралите и стигаше до мястото, където водата ставаше от тюркоазена най-тъмно синя. Остави бинокъла и щракна още няколко снимки. Приближи го пак до очите си, но кой знае защо, не можа да види нищо. Държиш го наопаки. Поедах да изпищи, но една ръка затисна устата й, а друга изви нейната зад гърба. 30. Загърчи се и се изви назад, за да открие, че гледа в сивите очи на доскорошния си любимец. О, Боже, ти ли си? Изръмжа тя между пръстите му. Какви ги вършиш? Мортън си звучеше леко развеселен в ярък контраст с ръката върху устата й. Майше, нареди тя с всичкото достоинство, което успя да събере при така стеклите се обстоятелства. Мортън отпусна хватката си и сложи пръст на гърлото й. Говори тихо. Какво търсиш тук? Разглеждам забележителности. Побельо. Правя и слънчеви бани. Как се озова тук? Скочих. Скочила си. Да, и едва не паднах долу. Терасата е покрита с пихтия, дрехите ми също. Къде са? Посочи му ги. Той се смъкна надолу по склона. Оливия чуваше тихи звуци и шумолене. Започна да се обръща. Казах да не мърдаш. Появи се отново на билото на хълма. Това твой ли е? Попита той и показа един морков. Тя яростно го загледа. Не започвай да се цупиш. Слез на терасата, но бавно. Седни на онзи камък. Докато изпълняваше нарежданията му, осъзна, че трепери. Мортън си скръсти ръце, съблече ризата си през глава и я подаде. Облечи я. Не из твоята воня по нея. Облечи я. Отстъпи назад, като я гледаше как облича ризата му. Не си журналистка, нали? Какво правиш тук? Казах ти. Дойдох да се разходя по Пъмпкин Хил. Исках да видя красивия курорт. Да не си откачила. Защо да не погледна прекрасния хотел? Ами ако искам да отседна там? Ами тогава попитай прекрасното туристическо бюро в прекрасното село и ако имат прекрасна стая, ще те закарат там с прекрасна лодка. Може и да го направя. Ами давай. А ти какво правиш тук? Винаги ли си толкова трудна? Работиш за Ферамо, нали? Това, което ти трябва, е да се върнеш в селото, без да те забележат и ако имаш грам мозък, изобщо не споменавай, че си се качвала тук. Каква гадост е да се мотаеш около водолазите, да се преструваш, че си един от тях, а после да ги клепаш пред оня ужасен зловещ фанатик като най-долна клюкарка. Нямам представа за какво говориш. Полепнала ли е пихтия по кожата ти? По ръцете, но ги избърсах. Той взе двете й ръце, задържа ги на 50 см от лицето си и подуши. Добре, каза. Тръгвай. Ще се видим след муркането ти. Не, няма, дволично копеле такова, мислеше бясно тя, седнала сред мангровите дървета и загледана през бинокъла как Мортън спокойно си пуши цигарата с пазача на хълма. Ще се гмурна още веднъж, а после ще се върна в британското посолство, ще им кажа какво съм открила и ще се прибера у дома. Когато Оливия отиде за гмуркането си в 11 часа, група хора се бе скупчила около древния телевизор в колибата на Рик и гледаше новините.
те са дребни, те са зелени, те се срещат на всяка крачка и те ще отровят света. Рициновите шушулки. Според специалистите тези често срещани шушулки може би са причината за отравянето във вторник на кораба Койоба, атака, която досега е отнела живота на 263 пътници. Смята се, че атаката е дело на мрежата на Осама Бин Ладен и е била проследена до отровния рицин, поставен в солниците на корабната трапезария. Появи се учен с бяла престилка. Рицинът, разбира се, е веществото, използвано в тъй нареченото нападение с чадър на лондонския мост Ватерло през 1978 година. Българският писател-дисидент Георги Марков бе убит от сачма, пълна с рицин и изстреляна от чадър. Проблемът с рицина, който е силно отровен за хората, е, че е често срещан в много райони на света, а отровата може да се произведе под множество форми, на прах, както в последния случай, но също и на кристали, като течност и дори като гел. Според Орайли с това се занимават на хълма, рече Рик. Той смята, че това е отровило козите му. Майчице е. Каза си Оливия и помириса кожата си. Отивам да поплувам, бодро обясни тя. Страшно е горещо. Хукна към края на пристена, събуси шортите и скочи. Докато се гмуркаше дълбоко в лагуната и търкаше кожата си, въображението й вилнееше. Рицин, крем за лице, може би Ферамо е замислил да отрови онзи крим Deep Hygiene Devoray с отровния гел. А после Майкъл Монтерос още го разпространи сред знаменитите си клиенти и Ферамо бавно ще изтрови половин Холивуд, преди някой да се усети. Когато Оливия доплува обратно, Рик я чакаше в края на пристена с екипировката. Искаш ли да видиш един тунел? Попита той и белите му зъби блеснаха. Оливия нямаше никакво желание да се спуска в тунели и сред останки от потънали кораби. Доколкото знаеше, беше достатъчно да не спираш да дишаш и да не се паникьосваш под водата, за да си добре. Но ако се заклещеше някъде, не беше толкова просто. Предпочитам пак стената. Аз отивам в тунелите. А Дуейн никакъв го няма. Тъй, че ако искаш да се гмуркаш днес, ще дойдеш с мен в тунелите. Оливия не обичаше да я командват по този начин. Добре, весело заяви тя. Тогава ще поплувам още малко. Добре де, добре. Няма да ходим в тунели и пещери. Все пак може да ти покажа старата цепка. Оливия се постара да пропъди непривлекателната представа, която тези думи извикаха в ума й.